9. Рейнолдс беше убеден, че очите и разсъдъкът му го заблуждават. Не можеше да е истина. Знаеше, че графа е в безопасност и далече от това ужасно място. Той може би не подозираше, но началниците му от тайната полиция се съмняваха в него и нямаше да го оставят да направи и крачка без да го следят и да го държат изкъсо. През последния час, час и половина влагата, парата и адската горещина в подземната килия бяха виновни за състоянието му в момента. Рейнолд се чувстваше направо объркан, главата му беше размътена и не можеше да се съсредоточи. Мислите му се губеха и сега явно му играеха странна шега. Все пак това не можеше да е графа. Но човекът до прозореца се отдръпна бавно от стената, до която беше стоял опрян и пристъпи с небрежна походка през стаята. С цигара в едната ръка и чифт тежки кожени ръкавици в другата, той приближи до Рейнолдс. Не можеше да има никакво съмнение, това наистина беше графа, жив и напълно невредим. Рейнолдс зяпна от изненада, очите му се ококориха, след това върху лицето му се изписа измъчена усмивка. Къде за Бога? Започна той, след това залитна назад към стената зад гърба си, защото графа го удари през лицето с тежките ръкавици. Рейнолд почувства как кръвта бликна през прясната рана на горната му устна. Почувства нов пристъп на слабост. Урок номер едно, човече, каза графа небрежно и погледна с досада малкото петенце кръв върху ръкавицата си. В бъдеще ще говорите, само когато ви питат. Погледът му, изпълнен с досада и неприязен, сега се прехвърли от ръкавицата към двамата затворници. Тези хора затънаха ли в блатото, коменданта? Не, все още не, комендантът изглеждаше много разстроен, точно в момента ги подлагахме на обработка в една от нашите парни стаи. Истинско нещастие, капитан Золт, цяло нещастие наистина, особен случай, наруши се цялата последователност. Аз не бих се тревожил толкова, коменданте, успокои го графа. Тук съм по служба, затова са излишни всякакви официалности. Разбирам, че затворниците трябва да бъдат върнати скоро, но това ще бъде късно през нощта или утре рано сутринта. Струва ми се, че другарят Фурминдви има голямо доверие и преди всичко е убеден, че като психолог ще успеете да ги обработите както трябва. Сигурен ли сте, че отношението на другаря Фурминд е такова, капитане? Комендантът беше развълнуван. Сигурен ли сте в това, което казвате? Драго ми е да го чуя, ще се постарая. Съобщете на полковника. Разбира се, графа хвърли поглед на часовника си, после каза, няма защо да се бавим повече, коменданте. Знаете колко е важно да не закъсняваме. Освен това, той се усмихна, колкото по-скоро тръгнем, толкова по-скоро ще се върнем. Нека тогава да не ви бавя повече, комендантът беше самата любезност. Почти се примирих с заминаването им. Разбира се, че ще очаквам с нетърпение да приключа моя експеримент, особено с такава забележителна личност, като генер-майор Илюрин. Прав сте, коменданте, такъв случай не се пада често, съгласи се графа. Той се обърна към четиримата полицаи и им нареди. Веднага, момчета, водете ги право в камионетката. Коко, момчето ми, страхувам се да не им пуснеш някоя от твоите хватки. Те са като от стъкло, имай предвид. Коко се захили като разбра шегата. С масивната си длан той блъсна Рейнолдс в лицето и го запрати към стената. Направи го като на майтап, без усилие, но Рейнолдс политна и едва успя да се задържи. Двама от полицаите сграбчиха Янчи и го избутаха енергично извън стаята. Комендантът ужасен вдигна ръце. Капитан Золт, искам да ми ги върнете в добро състояние, така че... Не се страхувайте, коменданте, засмя се графа, ние по нашия си жесток начин също сме специалисти, ще ви ги върнем невредими. Обяснете на полковник Хидас, когато се върне, и му кажете да телефонира на шефа. Предайте колко съжалявам, че не съм го дочакал, липсва ми, но не мога да остана повече. Както и да е, благодаря ви отново, коменданте, и довиждане. Разтреперани силно от студа, с просмукани от влага дрехи, Янчи и Рейнолдс бяха изблъскани най-грубо през двора и натикани през задната врата в полицейската камионетка. Един от полицаите остана в кабината на шофьора, а графа, Коко и другият полицай се качиха отзад, сложиха оръжието на коленете си и насочиха бдително очи към затворниците. Миг по-късно моторът заработи и камионетката потегли, мина през портала, където дежурният поздрави и се отправиха на път. Почти веднага графа извади от джоба си карта, проучи я старателно, след това я прибра.
Пет минути по-късно той мина за Дянчи и Рейнолдс, наведе се към отвора, който свързваше задната част с кабината, и заговори с шофьора. На около половин километър от тук има разклонение наляво. Хвани по него и карай, докато ти кажа. Скоро след това камионетката забави скоростта си и сви по някакъв разбит, страничен, тесен път. Той беше толкова изровен, а снегът по него толкова замръзнал, че автомобилът непрекъснато подскачаше и се хлъзгаше наляво-надясно. Шофьорът очевидно проявяваше умение, за да задържи колата да не се преобърне и да продължи движението по пътя. Напредваха бавно и без да спират. След десетина минути графа премина в задната част на камионетката и в движение отвори леко вратата, сякаш търсеше някакво познато място, където да спрат. Съвсем скоро той откри подходящото място и се разпореди да спрат. Веднага след това скочи навън върху снега, последван от кой от другия полицай. Послушни на нямата заповед, изразена само с леко поклащане на дулото на пистолета, Янчи и Рейнот също изскочиха след тях. Графа беше спрял колата насред гъстата гора. От едната страна на пътя имаше малка поляна. Мястото беше удобно да се направи завой. Той огледа още веднъж местността и нареди на шофьора да обърне камионетката в посоката, от която бяха дошли. С много форсиране на мотора, буксуване, занасяне и хлъзгане на колелата върху покритата след и сняг трева, колата беше изведена отново на пътя в желаната посока. Успяха едва след като разровиха и поставиха клони под задните колела. Шофьорът спря мотора, отвори вратата на кабината и се приготви да изскочи навън. Графа го спря, накара го да запали отново мотора и да го държи на малки обороти, защото се опасяваше водата в радиатора да не замръзне от силния студ. Наистина беше ужасно студено. Янчи и Рейнолдс, облечени все още в мокрите си дрехи, вдървени от студа, трепереха като малорични. Леденият въздух зачерви, после побели и посини носовете и ушите им. Дъхът им мръзнеше на ситни кристалчета и като пушек се разнасяше в спокойния горски въздух. «Хайде, не стойте, побързайте», изкомандва графа, «да не искате да измръзнем тук. Коко, ти ще пазиш затворниците, мога ли да ти се доверя?» До смърт, захили се предизвикателно Коко, най-малкото движение и ги убивам. Не се съмнявам, каза графа и го погледна замислено, колко души си ликвидирал досега, Коко. Вече съм забравил колко са, допреди няколко години помнех, но сега вече не си правя труда, отвърна Коко безочливо. Графа го погледна и по израза на лицето му разбра, че говори самата истина. Наградата за заслугите ти няма да закъснее, един хубав ден, предполагам скоро, ще я получиш, каза графа и продължи към останалите двама полицай, всеки от вас да вземе по една права лопата. Искам да свършим една работа, която ще ви поразмърда малко, тъкмо да се постоплите. Един от полицаите премигна глуповато към графа. Лопати ли да вземем, другарю? За затворниците ли? Ти да не мислиш случайно, че смятам да ви карам да разкопавате градината ми? Не, не. Но си помислих за онова, което казахте на коменданта. Става дума, че трябва да отведем затворниците в Будапеща, гласът му прозвуча нерешително и секна. Абсолютно вярно, другарю, каза сухо и назидателно графа, ти съвсем навреме забеляза, че сме объркали пътя и толкова, само толкова. Онова, което се иска от тебе, другарю, е да изпълняваш, а не да мислиш. Един дявол знае кога всеки ще свикне да си гледа задълженията. Хайде, стига приказки, че всички ще измръзнем. И не се страхувайте, няма да се наложи много да дълбаете земята, това не е и възможно, защото е като камък. Някоя дулчинка в хръстелака, навеяна с дълбок сняг, малка траншейка в снега и това е. Поне Коко е наясно и разбира за какво става дума. Наясно съм, захили се Коко и облиза изпръхналите си от студа устни. Може би другарят ще ми позволи аз да оправя работата. Да се сложи край на страданието им, внуши му графа и свира мене с безразличие, ти ще се справиш най-добре. Какво са още двама, след като отдавна си объркал сметката за онова, което си свършил досега? Последван от двамата полицаи и шофьора, графа навлезе навътре в гората и скоро групата се загуби между дърветата. Още известно време се чуваше шумът от стъпките им, гласовете им и шумът от скършените клонки, после всичко заглъхна и настъпи пълна тишина. Вероятно бяха навлезли дълбоко в самото сърце на гората. Междувременно Коко наблюдаваше Янчи с присвити очи. В погледа му се четеше злорадство и задоволство от положението, в което се намираха пленниците му. Беше ясно,
че той само търси и най-незначителен повод, по-скоро оправдание за себе си, за да дръпне спусъка на карабината, която държеше като играчка в огромните си лапи. Янчи и Рейнолдс предугаждаха това и се стремяха да не помръдват, за да не му доставят удоволствието да им тегли куршума. Единственото, което не можеха да подтиснат, беше треперенето от студа, иначе стояха безмълвни като статуи. След 5-6 минути графа се появи между дърветата, като отърсваше с ръкавиците си полепналия по пълтото му сняг и отупваше високите си лъснати обувки. «Работата ще свърши бързо», каза той, когато се присъедини към Коко и поверените му затворници, «Ей, сега ще се върнат и другарите». «Добре ли се държаха, Коко?» «Бяха послушни», отговори полицаят, но в гласа му явно прозвуча разочарование. «Няма значение, другарю, да не те е грижа», успокои го графа, който се разхождаше напред-назад и потъркваше ръце, за да се стопли. «Няма да чакаш дълго. Само не ги изпускай от очи. Как се чувстваш, още ли те боли?» Попита го деликатно. «Все още ме наболява», каза Коко, изгледа свирепо Рейнолдс и изпсува, после добави, «все още целият съм в синини». «Бедният Коко, преживял си лоши дни напоследък», каза графа благо и звукът от удара с дръжката на пистолета, нанесен с огромна сила попадна в слепоочията на полицая и проехтя като изстрел в горската тишина. Карабината падна от ръцете му, той се залюля, политна и се строполи на снега, покосен като отсечено дърво. Очите му останаха широко отворени, пълни с очудване. Секунди по-късно камионетката потегли по обратния път като още зад първия завой остави назад горската поляна. Дълги минути пътниците в камионетката мълчаха. Чуваше се само равномерният шум на дизеловия мотор. Стотици въпроси, стотици обяснения се въртяха в главите им и напираха да бъдат изречени, но Янчи и Рейнолдс не знаеха откъде да започнат. Споменът от среднощния кошмар, който бяха преживели и от който току-що се бяха избавили, беше все още твърде жив и мъчителен. Мълчанието продължи още малко, после графа намали скоростта и спря. Една от редките добродушни усмивки озари слабото му аристократично лице. Той бръкна в дълбокия вътрешен джоб на пълтото си и извади плоското метално шише. «Сливова ракия, приятели», гласът му не беше спокоен и твърд както обикновено, «сливова ракия и само Господ знае дали някой повече от нас тримата се нуждае сега от нея. Самият аз сякаш стотици пъти умирах през този ден, особено когато нашият приятел ме видя в кабинета на коменданта и щеше да провали всичко. Ами вие, вижте как дишате тежко и задъхано и целите треперите, направо сте кандидати за пневмония. Подозирам, че онези не са се отнесли достатъчно добре с вас. Прав ли съм?» «Така е», отговори Янчи, защото Рейнолдс се бе закашлял, задавен от силната течност, която опари гърлото му. Живителната топлина се разля по цялото му тяло и той се почувства съживен. Обичайните разрушителни химически вещества заедно с още едно, току-що изобретено, а и обработката с пара и в добавка непоносимата горещина ни дойдоха в повече, продължи поясненията Янчи. «Не е трудно да се разбере», кимна с глава графа, «затова ми изглеждате така нещастни и омърлушени. Всъщност, след всичко преживяно, естествено е да не се държите твърдо на краката си. Сигурно ви е подкрепяла мисълта, че е било само въпрос на време да се появя на сцената». «Без съмнение», каза Янчи. Той отпи голяма глътка от ракията, очите му се насълзиха и побърза да си поеме въздух. «Отрова, чиста отрова, но никога досега не съм опитвал подобен еликсир. Има моменти, когато е по-добре човек да спести някоя и друга оценка», намеси се графа шеговито, после долепи гърлото на бутилката до устните си и отпи така, както друг би отпил чиста вода, без това да му се отрази особено. Завинти капачката на плоското метално шише и го върна в джоба си. «Нямаше как да не спрем, но сега трябва да побързаме. Времето не работи в наша полза». Графа завъртя ключа, хвана здраво кормилото на камионетката и потеглиха отново. Рейнолдс трябваше да вика, за да надделее над силния рев на мотора, когато колата потегляше на първа скорост. «Сигурно имахте намерение да ни разкажете подробности». «Естествено», каза весело графа, «но като пътуваме, ако нямате нищо напротив. По-после ще ви обясня защо. Както и да е, да започнем с днешния ден. Преди всичко трябва да ви разкажа как се оттеглих от тайната полиция. С неохота, разбира се». «Сигурно», промърмори Янчи, «някой друг знае ли за това?»
Формин знае, няма как да не знае, каза графа, без да се обръща към спътниците си. Погледът му нито за миг не изпускаше хлъзгавия път, бореше се да удържи камионетката да не изскочи от него. Разбира се, не съм оставил писмена молба да ме освободят, но напуснах кабинета на началството, а не го оставих с здраво завързани ръце и крака, така че едва ли изпитва съмнение относно намеренията ми. Никой от двамата, нито Рейнолдс, нито Янчи се осмелиха да коментират нещо по случилото се. Тъй като мълчанието им се проточи доста дълго, скоро видяха захилената физиономия на графа. Той обаче също замълча. Форминт. Янчи пръв наруши мълчанието. Гласът му беше учуден и напрегнат. Форминт, имаш предвид твоя началник? Бивш началник, поправи го графа. Само него. Но нека да започнем от самата сутрин. Спомняте си, че изпратих съобщение по казака. Между другото, той успя ли да пристигне невредим с опела? Пристигна цял заедно с колата. Истинско чудо, трябваше да го видите само как потегля. Както предадох по него, изпратиха ме в Гьодиолио, за да проведа една масова проверка. Очаквах, че, както обикновено, с това ще се заеме сам Хидас. В последния момент ми обясни, че бил ангажиран с важна задача някъде в Гьор. И тъй, пристигнахме в Гьодиолио, 8 души агенти, аз и капитан Калманзолт. Той иначе е добър служител, използва гумена палка, но е без особена дарба в занаята. На тръгване от улица Андраши, когато напусках кабинета на шефа, неволно зърнах особения, изпитателен и малко озадачен поглед, с който ме изпращаше в гръб. Не мислете, че това е нещо необичайно за него. Той е недоверчив, не вярва дори на собствената си съпруга, но не беше оправдано да ме гледа по този начин, след като само предната седмица ми изказа похвала като на един от най-способните офицери от тайната полиция в Будапеща. Ти наистина си незаменим, промърмори Янчи полусериозно, полушеговито. Благодаря ти. И така, едва пристигнахме в Гьодиолио и Золт ми подхвърли бомбата. В разговора той случайно отбеляза, че сутринта е срещнал шофьора на Хидас и от него разбрал, че полковникът ще пътува за затвора Сархааза. Какво ли ще прави той в подобна дяволска дупка като Сархааза, питаше се Золт, а аз се разтревожих не на шега. Вече не си спомням какво друго говорихме, но съм сигурен, че изразът на лицето ми би се сторил много интересен на някой страничен наблюдател. Толкова ми беше трудно да скрия вълнението си. Всичко така, се обърка в главата ми, бях толкова възбуден, че все още се чудя как Золт не се усети. Изпращането ми в Гьодиолио, с което ме отстраниха, особеният, многозначителен поглед на шефа и лъжата на Хидас, ми обясниха лекотата, с която бях успял с документа и печата от кабинета на Форминт. Боже господи, идеше ми да си прасна един шамар като си спомнях всичко. Началството специално се отби при мен и ми каза, че отива на някаква среща с офицери. Тогава не се усетих, но сега разбирам, че така се опита да ми подскаже, че кабинетът му ще бъде празен за известно време и то точно през обедната почивка. Сега, като си помисля, ми иде да си оскубя косата, но тогава не подозирах нищо. Може би никога няма да узная как са успели да попаднат на следите ми. Само 48 часа преди това бях един от най-доверените офицери от тайната полиция в Будапеща. Както и да е, това е вече минало. Трябваше да действам решително, защото знаех, че всички мостове са вече разрушени и нямаше какво повече да губя. Налагаше се да действам при предположението, че само Хидас и Форминт знаят за мен. Съобразих, че Золт не беше осведомен. Залагах на това, че той е достатъчно ограничен и глупав, за да му се доверят. Нито началството, нито Хидас биха рискували да го направят. Те и двамата са твърде недоверчиви, за да го кажат на още някой. Графа се усмихна многозначително, все пак най-добрият им сътрудник им е изменил. Как биха могли да знаят колко далече е стигнал? Наистина колко ли далеч? Каза Янчи. Точно така. Ето какво стана после. Веднага щом пристигнахме в Гьодиолио, отидохме в кабинета на майора от местната служба на тайната полиция, за да се разберем как ще действаме съгласувано. Аз оставих капитан Золт при майора, слязох и събрах хората. Казах им, че задължението им до 5 часа след обед е да обиколят кафенетата и баровете и да се представят за хора недоволни и пострадали от тайните служби. В тези подстрекателски настроени срещу властта разговорите трябваше да се докопат до някоя и друга по-съществена информация. Очевидно задачата им беше по сърце.
Както беше предвидено, дадох им и достатъчно средства. За да не събуждат подозрение, трябваше да се държат непринудено, да пият и да са без задръжки. Като свърших инструктажа, изтичах обратно в кабинета на майора, връхлетях развълнувано и разказах на Золт, че съм открил нещо изключително важно. Заинтригуван, той ме заразпитва и излезе с мен от кабинета, разкъсван от любопитство. Мечтата за повишение блестеше в очите му. Графа погледна многозначително и продължи да пропуснем неприятната част от събитията. Достатъчно е да кажа, че сега капитанът стои затворен в една изоставена килия в мазето на сградата. Нито е вързан, нито е ранен, само е заключен, а ключът е у мен. Ще е достатъчно само една ацетиленова горелка, за да го освободят, но първо трябва да го намерят. Графа прекъсна разказа си, спря камионетката, слезе да почисти предното стъкло. Беше започнало да вали съвсем отскоро, но дори за тези няколко минути натрупаният върху стъклото сняг затрудняваше движението на чистачките. Това, което си позволих, бе да взема само документите на нещастния си колега. Като потеглиха отново, графа продължи разказа си, но удвои вниманието си, защото пътят беше затрупан и хлъзгав. 4-5 минути по-късно спрях, купих по-здраво въже за пране и скоро пристигнах пред вратите на главната квартира на тайната полиция. Без да се бавя, поех направо към кабинета на Фурминт. Всички налични факти при появата ми на улица Андраши сочеха, че Фурминт и Хидас наистина са премълчали за предателството ми, както и аз предполагах. Между другото, цялата акция беше смешно проста. Нямаше какво повече да губя. Официално все още бях на чисто. Нищо не успява така добре, както безочието, особено когато е в по-голяма доза. Фурминт беше изумен. Когато ме видя да влизам в кабинета му, зяпна от учудване. Преди още челюстите му да хлопнат, дулото на пистолета ми беше вече между зъбите му. Вие не знаете, но на бюрото си Фурминт е заобиколен от най-причудливи копчета и звънчеви бутони, проектирани така, че да спасят живота му при опасност, да го предпазят от такива като мен. Запуших му устата, след това го информирах, че трябва собственоръчно да напише писмо и то под моя диктовка. Нищо не потиска високите морални принципи така, както дулото на пистолета, притиснато до слепоочието. Писмото беше до коменданта на затвора Сархааза, който добре познаваше почерка на Фурминт. С писмото се упълномощаваше да предаде на приносителя, на капитан Золт, вас двамата. След като продиктувах писмото, Фурминт го подписа и подпечата. Пликът беше оформен надлежно и запечатан с червен восък и с личния му печат. Повечето от хората в Унгария не подозират за съществуването на този печат и за страхопочитанието, което той внушава. Може би и самият Фурминт не си дава напълно сметка за това. Разполагах с 20 метра тънко, здраво въже. Като свършихме с писането, омотах Фурминт така, че можеше да движи само очите и веждите си. Точно с тях ме стрелкаше заплашително, когато се обадих от собствения му директен телефон до затвора и проведох разговор с коменданта. За мое най-голямо удоволствие така добре преправих гласа си, че той остана убеден, че говори с самия Фурминт. Гордея се с това. Струва ми се, че точно в този момент началството започна да осъзнава повечето от нещата, които го бяха озадачавали през последната година, година и нещо. Както и да е, казах на коменданта, че изпращам капитан да отведе двамата затворници, давам му и писмена заповед за това, написана саморъчно и подпечатана с личния ми печат, така че да не може да стане случайна грешка. Ами какво щеше да стане, ако Хидас се окажеше в кабинета на коменданта, когато се обаждаш? Като помисля, сега си давам сметка, че той е напуснал затвора малко преди твоето позвъняване, каза Рейнолд си погледна графа въпросително. Нищо по-просто и по-лесно от това, графа махна с ръка, за да подчертае, че би се справил добре и в този случай, но побърза да стисне по-здраво волана, за да не позволи на камионетката да се забие в канавката, затрупана с сняг. Щях да наредя на Хидас той лично да ви отведа и щях да го причакам някъде по пътя, за да ви освободя. Когато разговарях с коменданта от време на време кашлях и кихах и се стараех да говоря сякаш съм хремав и пресипнал. Между другото споменах, че не се чувствам добре и сигурно съм изстинал. Имах причина за това. Предварително бях заставил Фурминт да се обади по интерфонната уредба в канцеларията, за да нареди да не го търсят и да не го свързват с никого, дори и с самия министър.
Внуших му да съобщи, че ще отсъства няколко часа. И сега, като си представил колко ядосен, мрачен и объркан беше видът на Форминт, докато се разиграваха тези събития, струва ми се, че не беше много далече от апоплектичния удар. Отново с пресипнал глас, наподобяващ гласа на началството, се обадих в гаража и поръчах да изпратят камионетка за майор Хорват. Наредих и четирима агенти да са на разположение, за да го придружат при изпълнението на важна задача. Всъщност, съвсем не ми бяха необходими придружители, те само щяха да ми пречат, но така акцията щеше да изглежда много по-убедително в очите на коменданта. След като свърших всичко това, натиках полковника в един шкаф и го заключих там, излязох от кабинета му, като се постарах никой да не ме види, заключих вратата и взех ключа с себе си. После заминах за Сархаза. Чудя се какво ли мисли и как се чувства Форминт в момента. Или пък Золт. Или някой от агентите, които оставих в Гьодьолио, ако все пак е успял да изтрезнее. Деда можех да видя физиономиите на Хирас и на коменданта, когато разберат жестоката за тях истина. Графа се усмихна замечтано. Цял ден бих могъл да си представям и да си мисля за това. Няколко минути изминаха в пълно мълчание, нарушавано само от равномерния шум на мотора и чистачките. Снегът, вече не толкова силен, че да заслепява и да задръства предното стъкло, все пак се трупаше върху пътя, а вятърът го навяваше на преспи. Графа трябваше да проявява изключително внимание и сръчност, за да не изпусне от контрол управлението на колата, която всеки миг застрашаваше да изхвъркне от пътя. До него в кабината, затоплена от мотора, Янчи и Рейнолдс започнаха да се съвземат, замръзналите им тела се постоплиха, особено след второто надигане на бутилката. Спряха да тракат зъби и да треперят, остана им само чувството, че хиляди остри иглички боцкат в дървените им крака и ръце, но това усещане постепенно затихваше и кръвообращението им се възстановяваше. Бяха изслушали разказа на графа с интерес и без да продумат, все още мълчаха. Рейнолдс не можеше да намери подходящите думи, за да изрази въодушевлението и възторга си от този невероятен човек, не знаеше как да му благодари за избавлението. Случилото се през последните няколко часа беше фантастично, надминаваше и най-смелото въображение. Рейнолдс чувстваше колко незначителни щяха да бъдат думите в сравнение с стореното. Подозираше, че благодарностите щяха да бъдат приети неохотно и щяха да прозвучат чуждо и неестествено. Някой от вас виждал ли е колата на Хирас? Попита внезапно графа. Аз съм я виждал, отговори Рейнолдс, черен руски ЗИС, грамаден като барака. Такава е. Солидно, бронирано купе с непробиваеми от куршум стъкла на прозорците. Графа намали скоростта и паркира камионетката близо до някакви дървета и храсти, които я закриваха от към главния път. Вижда ми се невероятно Хирас да срещне по пътя някоя от неговите полицейски камионетки и да не я спре, за да разбере на къде отива. Хайде да проверим дали така сме добре скрити. Графа изскочи от кабината и останалите го последваха. Снегът продължаваше да вали и затрупваше клоните на дърветата и земята. На около 50 ярда от мястото, където скриха колата, беше отклонението от главния път, по който в момента не се виждаха никакви следи, защото беше покрит с прясно навалелия сняг. Очевидно нищо няма да се забележи от тук дори и снегът да спре, отбеляза Янчи. Така е, съгласи се графа и хвърли поглед на часовника си. 3 часа вече почти до минутата, откакто Хирас е напуснал Сархаза. Казал е, че ще се върне най-много след 3 часа, сигурно няма да закъснее и ще мине скоро от тук. Не може ли да преградим пътя с камионетката и да го спрем, предложи Рейнолдс, така бихме могли да забавим още с някой и друг час вдигането на тревогата. Графа поклати глава в израз на съжаление. Невъзможно е дори да се помисли за това. На първо място хората, които оставихме в гората, след около час, най-много час и половина, ще са се добрали до Сархаза. Освен това, за да се спре и да се проникне в бронирана кола, като Зе и Сетиреа на Хирас, ще е необходим динамит, а поради лошото време почти е сигурно, че шофьорът едва ли ще забележи отдалече камионетката и ще връхлети върху нея. От колата ни няма да остане нищо. Зисът тежи около 3 тона. Ще я превърне в развалина, а тя ни трябва здрава, без нея, дори и да сме оцелели, няма да можем да се придвижим на никъде, ще сме като в капан. Ами ако Хирас е минал от тук малко след като се отклонихме от главния път, преди да започне да вали снегът?
намеси се Янчи. Възможно е, съгласи се графа, но мисля, че ще е най-разумно да изчакаме още няколко минути. Той внезапно спря да говори и се ослуша напрегнато. В същия миг Рейнолд чу приглушеното бръмчене на мощен мотор, който се приближаваше бързо. Те навреме успяха да се прикрият зад дърветата край пътя. Приближаващата кола, без съмнение черният зис на Хирас, се мерна, профуча край тях и изчезна от погледа им, като остави зад себе си снежна вихрушка. Свистенето на широките зимни гуми, под които снегът проскърцваше, заглъхна бързо заедно с шума на мотора. Рейнолдс успя да съзре шофьора на предната седалка, Хирас на задната и, както му се стори, още една дребна фигура, свита до него, но не беше съвсем сигурен. Веднага след като Зе и Сетирате премина, графа и останалите изтичаха обратно до камионетката. Скоро се озоваха на главния път. Трябваше да бързат, защото преследването им щеше да започне всеки момент. Времето летеше. Едва бе сменил на висока скорост, и графа отново спря камионетката до една малка горичка. Между дърветата стърчаха телефонни стълбове. Двама души, полузамръзнали от жестокия студ, с дрехи, отрупани с сняг, приличащи в тях на два снежни човека, изскочиха от гората и притичаха до камионетката. Всеки носеше някаква кутия под мишница. Щом видяха през предното стъкло Янчи и Рейнолдс, те замахаха възторжено с ръце и се засмяха шумно и весело. Не можеха да бъдат объркани с никой друг, бяха Шандор и Казака. Те възторжено приветстваха приятелите си, завърнали се направо от смъртта. Двамата нахлуха в задната част на камионетката толкова енергично, колкото им позволяваха замръзналите крайници. Веднага, щом се разположиха, графа потегли, не бяха се забавили повече от 15 на секунди. Вратата между кабината и задната част на камионетката беше отворена и Шандор и Казака се нахвърлиха възбудени с поздравления и множество въпроси. Като внимаваше за пътя, графа им подаде плоското метално шише, а Янчи, възползвайки се от внезапното затишие, попита. Какви са кутиите, които носят? По-малката е предназначена за подслушване на телефонни разговори, обясни графа, всяка полицейска камионетка е снабдена с такава апаратура. По пътя за насам спрях в кръчмата в Петоли и дадох апаратурата на Шандор, като му обясних да ни следва някъде близо до Сархаза. Там на подходящо място да спре опела, да слезе и да свърже апаратурата с някой телефонен стълб с специалната линия, която свързва затвора с централата в Будапеща. Ако комендантът се окажеше недоверчив и пожелаеше да получи потвърждение, Шандор щеше да отговори. Казах му да говори през кърпа, понеже Фурминд беше настинал, а комендантът знаеше за това и нямаше да се усъмни. Боже господи! Рейнолдс не беше в състояние да скрие възхищението си. Има ли нещо, за което да не сте помислили? Сигурно сме пропуснали нещо, отбеляза графа скромно. Както и да е, предпазните мерки се оказаха ненужни, както знаете, комендантът изобщо не се усъмни. Единственото нещо, от което наистина се опасявах, беше да не би онези тъпаци от тайната полиция, които водех със себе си, да се обърнат към мен пред коменданта с истинското ми име, майор Ховард, вместо да ми казват капитан Золт, както се бяхме уговорили. Бях им казал, че причините за това лично Фурминд ще им обясни, особено ако някой от тях сбърка. Другата кутия съдържа вашите дрехи, които Шандор носи от Петоли в Опепа. Ще спра за малко, а вие можете да се преоблечете отзад в камионетката, да махнете тези униформи. Къде оставихте опела, Шандор? Остана назад, някъде навътре в гората, няма скоро да го намерят. Няма да е голяма загуба, графа реши въпроса с едно махване на ръка, той не беше наш. Е, господа, гонитбата е започнала или ще започне всеки момент, ще бъдем преследвани с настървение. Всеки път, който води на запад, от най-малкото разклонение до велосипедната пътечка, ще бъде блокиран както никога досега. С най-голямо уважение към вас, господин Рейнолдс, но генерал Илюрин е най-едрата риба, която някога се е опитала да избяга от мрежите им. Най-доброто ще е, ако успеем да се отървем живи. Не смея да преценявам шансовете ни като много големи. Затова мисля сега. Никой в камионетката не беше в състояние да направи веднага разумно предложение. Янчи седеше изправен и гледаше напред. Лицето му, отслабнало и пребледняло под гъстата побеляла коса, беше спокойно и безгрижно. Рейнолдс почти можеше да се закълне, че лека усмивка докосва ъгълчетата на устните му. Самият той нямаше никакво желание да се усмихне.
Докато камионетката напредваше шумно от белия непрогледен мрак отзад към белия непрогледен мрак напред, той изброяваше на ум успехите и провалите, откакто бе влязъл в Унгария само преди 4 дни. Този списък не можеше да го изпълни с удовлетворение или гордост. Като успех, на първо място, отчиташе контактите с Янчи и неговите хора, а след това и с професора, но тази среща не беше само негова заслуга, защото без графа Янчи едва ли щеше да е възможна. Неуспехите, той потръпна като си даде сметка, че списъкът им е много по-дълъг от списъка на успехите, беше заловен незабавно, след като пристигна в Унгария, беше дал възможност на полицията да запише разговора му с професора и с това да разруши всичко, постигнато с толкова труд, налетя сам на клопката на хида си добре, че Янчи и неговите хора успяха да го спасят, щеше да се поддаде на обработката в затвора с Архаза, ако не беше Янчи, почти щеше да предаде приятелите си, когато видя графа в стаята на коменданта. Рейнолдс се размърда неспокойно на седалката, като си спомни за всичко това. Накратко, той беше провалил професора и беше направил невъзможно събирането на семейството му, беше отговорен не по-малко и за загубената позиция на графа в тайната полиция, което щеше да попречи организацията на Янчи да изпълнява по-леко задачите си. Най-горчивото от всичко за него беше изгубената надежда дъщерята на Янчи да го погледне отново мило и с обич. За пръв път Рейнолдс отбеляза честно пред себе си, че дори и да се е надявал на това преди, сега тази надежда беше почти напрасна. С почти физическо усилие той опита да се освободи от тази мисъл, но и по-късно, когато разговаряше с другите, тя продължаваше да се върти в главата му. Има нещо, което аз трябва да направя. Той се обърна към приятелите си и каза бавно. Искам да открия влака, с който ще отведат професора и ще се оправя сам. Защо не го направим всички заедно? Провикна се графа, за да надвика шума на мотора. Той замахна с облечената си в рукавица ръка и удари кормилото толкова силно, че едва не го счупи. Върху деликатното му, живо лице разцъфна искрена усмивка. Защо не всички заедно, момчето ми? Погледни Янчи, не разбираш ли, че откакто потеглихме той не мисли за нищо друго? Рейнолдс изгледа графа, после се обърна към Янчи. Разбра, че онова, което бе зърнал върху лицето на Янчи преди малко, е било началото на една широка, доволна усмивка. Докато го наблюдаваше сега, усмивката разцъфна още повече, а Янчи рече. Познавам страната като дланта си, гласът му прозвуча, като че се извиняваше за нещо, преди около 5 км забелязах, че графа пое право на юг. Не мога да си представя, добави Янчи сухо, че ще ни посрещнат с добре дошли на югославската граница. Така не бива, Рейнолдс поклати глава упорито, сам трябва да се справя, не искам да ви въвличам в нови неприятности. Всичко, с което се захванах, се провали, стана едва ли не поредна стъпка към концентрационния лагер. Следващия път графа няма да го има, за да ни измъкне с полицейската камионетка. С кой влак ще пътува професорът? Сам ли ще се справиш? Попита Янчи. Да, трябва. Този човек не е с всичкия си, намеси се графа. Аз не мога, Янчи поклати побелялата си глава, не мога да те оставя да го направиш. Постави се на мое място. Да предположим, че ти си егоист. За нещастие, имам само едната съвест, за която живея, и не възнамерявам да оставя тя да ме измъчва всяка нощ до края на живота ми. Янчи погледна напред през предното стъкло. И още по-лошо, как бих могъл да гледам дъщеря си в лицето до края на живота си? Нищо не разбирам. Естествено е, че не разбираш, този път графа го прекъсна и гласът му прозвуча почти весело. Честно казано, твоята изключителна преданост към работата заслужава възхищение. Но, за съжаление, аз не мисля така. В момента тази преданост те заслепява за някои неща, които са кристално ясни за твоите по-възрастни приятели. Между другото сегашният спор е безполезен. Полковник Хидас сигурно вече е получил удар в кабинета на коменданта, така ли е, Янчи? Сигурно се чуди какво решение да вземе, но Рейнолдс вече го знае. А всички ние бихме искали да го научим, нали? Обърна се Янчи към графа. Естествено, отзова се графа. В Сархааза имах на разположение само 4 минути, докато доведат затворниците. Не можех да прахосам тези минути и затова научих някои работи. Много добре тогава, приеми, Михаил, тази информация заедно с нашата помощ, съгласен ли си? Не виждам някаква друга възможност, каза Рейнолдс мрачно.
Ето, по това се познава интелигентният човек. Той винаги знае кога е изгубил спора и е изчерпал аргументите си. Графа почти мъркаше от удоволствие, после натисна спирачките и спря колата. Извади от джоба си карта и като се увери, че Шандор и казака, от задната част на камионетката, също могат да виждат, заби пръст в картата. Тук е, точно тук е мястото, където днес би трябвало да качат професора на влака или, по-скоро, където вече са го качили. Специален вагон, прикачен на края на композицията. Комендантът отбеляза нещо подобно, каза Янчи, за някакви високопоставени учени. Глупости. Учени? Високопоставени криминални, които отправят за сибирската тайга, където наистина заслужават да ги изпратят. Въпреки, че доктор Дженингс заслужава специално отношение, това е вагон за осъдени. Конски вагон. Комендантът не дава 5 пари за това. Пръстът на графа проследи магистралата, която води на юг през Будапеща и град Сексарт, около 60 км на север от югославската граница. Влакът ще спре тук, след това ще следва главния път, който води на юг от Сексарт, върви направо, след това завива на запад за печ и напуска посоката на магистралата. Ще трябва да освободим Дженингс някъде между Сексарт и печ, господа. В това е целият проблем. Бих направил всичко възможно да дерайлира, който и да е влак, но не и този с стотици мои съграждани. В края на краищата той е редовен пътнически влак. Може ли аз да хвърля поглед на картата? Попита Рейнолдс. Тя беше подробна пътна карта, но с означени в нея реки, хълмове и планини. Колкото се задълбочаваше в разглеждането й, толкова повече вълнението на Рейнолдс растеше. Споменът му го върна 14 години назад, когато беше младши офицер. Сега това беше една налудничава идея, но и тогава не беше по-малко налудничава. Той посочи едно място на картата на север, не много далеч от печ, където пътят от Сексарт, след като минава около 40 км през полето, отново върви успоредно на железопътната линия. Рейнолдс погледна към графа. Можете ли да закарате камионетката тук, преди да е пристигнал влакът? С малко късмет и преди всичко, ако пътищата не са блокирани, ако Шандор помага да я избутаме, когато хлътнем в преспа, може и да успея. Да, мисля, че ще мога. Много добре, ето какво предлагам. Бързо избито Рейнолдс очерта плана си и когато свърши обясненията, погледна към останалите. Е, какво ще кажете? Янчи поклати глава огрижено, а графа заговори. Невъзможно е, той беше много категоричен, не може да стане. Планът е неизпълним. Този план вече е изпълняван. Във Вогезите през 1944 година. Един ешелон с муниции хвръкна във въздуха по този начин. Зная го, защото и аз участвах. Предлагате ли някакъв друг план? Настъпи кратко мълчание, след това Рейнолдс продължи. Точно така. Както каза графа преди малко, интелигентният човек знае кога е загубил всичките си аргументи. Само си губим времето. Наистина е така, Янчи вече се беше примирил, а графа кимна в знак на съгласие, защо пък да не опитаме? Тогава, графа също се беше примирил, движим се в правилната посока. Влакът трябва да е в Батасейк след 20 минути. Ние ще бъдем там след 15. А тайната полиция ще е там след 10 минути, каза Рейнолдс мрачно. Неволно графа погледна през рамо и каза. Невъзможно е, Хидас още не е подал знак. Нали има такива неща, наречени телефони? Имало е, обади се Шандор за пръв път, откакто се бяха присъединили към тях и показа на Рейнолдс клещите, които държеше в огромната си шепа. 6 цели кабела са срязани. Сархааза е напълно откъсната от външния свят. Няма как, каза графа скромно, докато внимаваше в пътя, трябва да се мисли за всичко. 10. Старият допотопен влак се люшкаше и тресеше застрашително по зле поддържаното трасе. Всеки път, когато поривите на снежния вихър, напиращ от югоизток, връхлитаха като залп по цялата му дължина, влакът се разтърсваше и усещането беше твърде неприятно и застрашително, за да изпълни с тревога всяко сърце. Поривите следваха един подир друг почти без прекъсване. Толкова безнадеждно технически и физически беше остаряло скачването на вагоните, че то отдавна водеше неравна битка с времето. По тази причина вибрациите от колелата се предаваха направо на вагоните и ги караха да подскачат така, че чак зъбите на пътниците тракаха. Неописуема какофония от тропане, скърцане и дрънчене,
примесена от време на време с пронизителния писък на триещи се метални повърхности, режеше слуха. Леденият вятър и снегът проникваха през зле уплътнените врати и прозорци. Дървените прегради и седалките на купетата проскърцваха, сякаш това не беше влак, а кораб, който се бори с развълнувано, бурно море. Ако човек затвореше очи, илюзията би била пълна. Въпреки всичко старият влак напредваше упорито през заслепяващата снежна белота на този следобед в разгара на зимата. Най-неочаквано той намаляваше скоростта си и направи участъци от пътя, докато на завой, които изглеждаха опасни, я увеличаваше необяснимо защо. Машинистът, с едната ръка почти непрекъснато на парната свирка, която пищеше и звукът и замираше заглушен от снежната завеса на не повече от стотина ярда, очевидно беше човек с пълно доверие в собствените си сили и във възможностите на влака си. Явно добре познаваше пътя. Като залиташе и се клатушкаше с несигурна походка по коридора на вагона, Рейнолдс явно не споделяше увереността на машиниста. Не че се опасяваше за сигурността на влака, това в момента изобщо не го вълнуваше. Тревожеше се дали щеше да се справи с рискованата акция, която му предстоеше. Когато поде разговора и предложи плана си пред останалите, в главата му се въртеше споменът за звездна лятна нощ и влак, който пухти задъхан между обраслите с гори възвишения на Вогезите. Сега, едва 20-ти минути, след като Янчи бе купил билетите и ми се бяха качили във влака на гара Батасейк без всякакви спънки и премеждия, Рейнолдс нямаше представа как точно трябва да постъпи, за да успее. Толкова кошмарно невъзможни му изглеждаха условията, при които трябваше да действа. Онова, което бе необходимо да свърши, можеше лесно да се обясни с няколко думи. Трябваше да освободи професор Дженингс. За да го освободи, нужно бе да отдели затворническия вагон от останалата композиция. Това можеше да стане, само ако се спре влакът, за да се намали налягането в куплунга, свързващ затворническия вагон с вагона на охраната. Макар че това в момента изглеждаше почти невъзможно, Рейнолдс по един или друг начин може би щеше да достигне до локомотива и да застави на сила машиниста и помощника му да спрат влака, когато и където им нареди. Щеше да ги убеждава, ако са добре настроени, щеше да ги заплашва, ако е необходимо, но беше убеден, че няма да може да употреби сила. Машинистът и помощникът му можеха да откажат да се подчинят, такава възможност беше напълно реална. В този случай Рейнолдс щеше да е съвсем безпомощен. За него управлението на локомотив бе пълна загадка и мистерия. Даже и заради професора не можеше да ги застреля или изхвърли от влака и с това да изпрати стотици невинни пътници на смърт или страдания. Само като си помислеше за това го побиваха тръпки, изстиваше и го обземаше под тискащо отчаяние. Затова се постара да отхвърли тези мисли. Всяко зло с времето си. Преди всичко трябваше да стигне до локомотива. Рейнолдс заобиколи ъгъла на вагона като се придържаше с едната си ръка за ръкохватката на прозореца. С другата беше бръкнал дълбоко в джоба на пълтото си не само за да придържа тежкия чук и фенерчето, които криеше, но и да прикрива подозрителната подотина. Точно в този момент се сблъска с Янчи. Възрастният човек промърмори някакво извинение, погледна набързо към него, без да дава вид, че се познават и продължи да напредва бавно, докато можеше да вижда целия коридор, от който Рейнолдс току-що се бе появил. Когато се увери, че коридорът е празен, Янчи се върна няколко крачки назад, отвори вратата на туалетната, за да се убеди, че там няма никой, който би могъл да ги подслушва, и тихо заговори. Всичко наред ли е? Не съвсем, те са вече по петите ни. Те? Двама души са, с цивилни дрехи, без шапки и пристегнати с колани пълта. Преследват ме съвсем дискретно. Ако нямах за цел да установя дали някой не ме следи, нямаше и да ги забележа. Ето ги, идват, прошепна Рейнолдс. Той погледна бегло и с престорено безразличие към двамата, които вървяха по коридора и се мъчеха да запазят равновесие. Когато се показаха в далечния край, Янчи се вмъкна в туалетната и се постара да затвори вратата безшумно. Мъжът, който вървеше напред, беше висок, смършаво, мъртвешки бледо лице и тъмни очи. Той изгледа Рейнолдс с нескрито любопитство, докато спътникът му изобщо не му обърна никакво внимание. Наистина те следят, така е, каза Янчи като излезе от туалетната. Двамата бяха преминали в следващия вагон и не се виждаха. Ще стане по-лошо, ако разберат, че си ги открил и не ги изпускаш от око. Не трябва да забравяме,
че всички влакове от и за Будапеща са под наблюдение, докато трае конференцията. Познаваш ли ги? Мисля, че да. Онзи си спитото, бледо лице от тайната полиция. Той е един от хората на Хирас, белязан човек. По-опасен е от змия. Другият. Хеме, другия не го знам. Но по предположение и той би трябвало да е агент на полицията. Може и да е от Сархаза. Не може да е от Сархаза. Агентите още не са информирани, описанието ти ще излезе след някой и друг ден и ще стане известно на всеки човек от полицията. Така е, за съжаление, кимна с глава Рейнолдс. Как са нещата при теб? Във вагона на охраната има трима войници, а в затворническия е нито един. Те никога не пътуват в един и същи вагон с затворниците. Сега си седят с човека от охраната, който придружава професора. Седнали са около горещата, за червена печка, натъпкана с дърва, и се черпят с вино направо от бутилката, която ги обикаля. Ще се справиш ли? Мисля, че ще успея. Бързо се връщай обратно, прошепна притеснено Рейнолдс. С ръце в джобовете той се беше облегнал на прозореца и се преструваше, че гледа навън, когато ония двамата се върнаха. Като минаваха покрай него, Рейнолдс обърна глава и им хвърли разсеян поглед. После, без да им обръща повече внимание, се загледа пак навън. С крайчеца на окото си незабелязано ги проследи, докато двамата се отдалечиха и преминаха в следващия вагон. Психологическа война на нерви, каза Янчи, когато наново излезе в коридора и продължи разговора си с Рейнолдс, има ли някакъв проблем? Има и то не само един, не мога да мина през първите три вагона. Янчи го погледна въпросително, но не каза нищо и изчака по-нататъчните му обяснения. Военни, каза Рейнолдс. Третият вагон от началото е без купета, има само седалки и проход между тях, но е пълен с войници. Още като се показах, един офицер ме върна. Това естествено усложнява работата. Още щом ми обърна гръб, опитах дръжката на външната врата на вагона, но тя се оказа заключена. От външната страна естествено, добави Янчи, новобранци са. Армията се опитва да ги обезкуражи своевременно, да не мислят много-много за цивилния живот. Все пак няма ли някаква надежда, Михаил? Не може ли да се използва внезапната спирачка? Няма нито една в целия влак, специално търсих. Както и да е, ще се справя, подяволите. Ти имаш ли място? Настаних се във втория вагон от края. Чакай там, ще те предупредя 10 минути предварително. Най-добре ще е да си вървя. Онези типове могат да се върнат всеки момент. Гарабата сейке след 5 минути. Помни, ако влакът спре, това означава, че Хирас се е сетил къде евентуално може да ни търси. Тогава бягай, направо скачай от обратната страна, изчезвай, а ние ще те намерим. Идват, прошепна крадешком Рейнолдс. Самият той се отдели от прозореца, на който се беше подпрял. Тръгна срещу двамата и се размина с тях. Този път те го изгледаха с безизразен поглед, но вече без да прикриват особено интереса си, Рейнолдс се зачуди колко ли още време ще мине преди да му се нахвърлят. Без да им обръща каквото и да е внимание, но напрегнат вътрешно, той продължи да се клатушка, подмятен от движението на влака, премина през два вагона и влезе в туалетната, която беше в края на четвъртия от началото на влака. Като заключи вратата, наведе се и скричука и фенерчето в малкия триъгълен шкаф, който поддържаше металния умивалник. Прехвърли пистолета в десния джоб и го обхвана с ръка преди отново да излезе в коридора. Това беше белгийският му пистолет с заглушител, не изпитваше никакво желание да го използва. Беше последното нещо, до което щеше да прибегне, но за да оцелее и да изпълни задачата си беше готов дори и на това. Всичко щеше да зависи от двамата агенти, които можеха да тръгнат по петите му всеки миг, защото им се е сторил съмнителен. Вече минаваха по край предградията на Батасейки. Рейнолдс усети изведнъж как влакът видимо започна да намалява скоростта си. Въздушната спирачка очевидно действаше и той употреби усилия на волята си, за да не побегне. Почувства, че пистолетът в джоба сякаш пареше пръстите му. Отдалечи се от туалетната и застана на платформата между двете противоположни врати. Нямаше представа от коя страна се намира перонът на гарата. Чувстваше се като в капан и беше сигурен, че ще може да се измъкне, само ако извади пистолета. Очакваше развоя на събитията с напрежение, сърцето силно блъскаше в гърдите му и усещаше пулса му в слепоочията си.
Влакът продължи да намалява скоростта си и чаткаше ритмично и шумно там, където релсите се съединяваха. После, както изведнъж бе променил скоростта си и това го бе изкарало от равновесие, въздушната спирачка спря да свисти, локомотивът остро изсвири и скоростта отново започна да расте. Влакът профуча по край гарба Тасейк. Тя се мерна и остана като смътен спомен от бледи, трепкащи светлинки, които чезнат, забулени в сивкаво-бялата завеса на падащия сняг. Рейнолдс въздъхна с облегчение и отпусна ръката си от пистолета, който преди това стискаше напрегнато в джоба си. Въпреки силния студ в коридора, той усещаше как по врата му се стичат капчици пот и мокрият яката на ризата му. Ръката, която държеше пистолета, също беше мокра. Доближи се до вратата отляво, извади ръката си и я изтри в пълтото. Дръпна прозореца на вратата няколко инча надолу, но секунди по-късно се принуди да го затвори. Отстъпи назад, за да си поема дъх и да изтри очите си от саждите и от снега, който бушуваше навън. Виелицата удари като скъмшик лицето му и го заслепи. Облегна се на дървената преграда зад себе си, запали цигара и усети ръката си несигурна. Беше безпомощен, даваше си сметка за това, но чувстваше и нещо по-лошо от безпомощност. Скоростта на вятъра беше вече повече от 40-50 мили в час, тя се наслагваше с скоростта на движещия се диагонално на вятъра влак. В резултат се получаваше вихър, който вдигаше звой почти хоризонтална стена от сняг и ледени кристалчета. Въпреки че във вагона Рейнолдс беше на завет, дори секундите, в които през отворения прозорец лицето му остана изложено на стихията, бяха достатъчни да изпита мощта и все още да потръпва. Само един Господ знаеше какво ще е навън, когато акцията отиде към края си, когато и животът му щеше да зависи от стихията. Рейнолдс решително отхвърли тези мисли, които в никакъв случай не му помагаха да съсредоточи вниманието си върху онова, което предстоеше. Отправи се незабавно през хармониката в следващия вагон и хвърли бърз поглед по дължината на коридора. Нямаше никаква следа от преследвачите му, очевидно още не бяха тръгнали обратно. Той се върна на предишното си място срещу вратата от към подветрената страна на влака. Там вятърът не биеше така силно и той я отвори внимателно. Имаше реална опасност, ако не действа предпазливо, въздушната струя отвън да го всмукне и да го изхвърли от влака. Като се подсигури да не падне, той измери отвора, в който влизаше езикът на бравата, после затвори вратата. За по-сигурно, понеже това можеше да се наложи, провери дали прозорецът се отваря лесно и се върна в туалетната. Тук с ножа си отцепи малко парченце дърво от вратичката на шкафа под умивалника. За няколко минути от него издялка клинче, което можеше да влезе плътно в отвора. Щом привърши, излезе отново в коридора. Беше много важно сега да го забележат, да попадне сега в полезрението на двамата си преследвачи. Ако не го срещнеха при обиколката си, можеха да се усъмнят и да започнат да претърсват влака. Можеше да се стигне и до там, да повикат на помощ войниците от предните вагони и да се вдигне истинска тревога. Това щеше да усложни, ако не и да направи невъзможно изпълнението на задачата. Точно, когато затваряше вратата на туалетната и тези мисли се въртяха в главата му, той едва не се сблъска с двамата. Забеляза, че бързат, явно обезпокоени, че не са го срещнали. Щом го познаха, по лицата им се изписа облегчение. Това пролича съвсем ясно в израза на по-ниския от двамата. Лицето на мършавия изобщо не трепна, но забавянето на крачката му го издаде. Забавянето беше толкова внезапно, че по-ниският, който беше малко по-назад, се блъсна в предния. И двамата спряха на една-две крачки от Рейнолдс. Самият той не помръдна, остана на мястото си, само се облегна в ъгъла, за да опре и запази тялото си устойчиво срещу клатушкането на влака, което на моменти ставаше толкова силно, че човек трудно можеше да се задържи да не политне настрана. Положението, което бе заел, му даваше известно предимство, защото и двете му ръце бяха свободни, ако се наложеше да ги използва. По-високият от преследвачите изглежда забеляза тактическия ход на Рейнолдс и присви леко тъмните си безизразни очи. Единственото, което направи обаче, беше да извади пакет цигари от джоба си и да изкриви крайчеца на устните си, което трябваше да представлява усмивка. Имате ли кибрит, другарю? Разбира се, услужете си, с лявата си ръка Рейнолдс измъкна кутия кибрит, протегна ръка и я подаде.
В същото време дясната му ръка се плъзна леко в джоба и зад габардинената тъкан на пълтото му дулото на пистолета се повдигна леко и се насочи към мършавия. Може би повече по интуиция той изглежда долови това почти незабележимо движение и погледна надолу, но Рейнолдс не го изпускаше от погледа си. Миг след това мършавият повдигна немигащите си очи към пламъка, на който палеше цигарата си, изгаси, изхвърли клечката и върна кибрита като кимна на Рейнолдс за благодарност. Без да кажат нищо повече, двамата продължиха обиколката си. Нещастници, помисли Рейнолдс като ги проследяваше с поглед как се отдалечават. За малко да се случи най-лошото. Имаше някакво нямо предизвикателство, което се бе породило между него и преследвачите му. Ако самият той не бе успял да се овладее на време и не беше достатъчно спокоен и убедителен в поведението си, сигурно щяха да го арестуват и то незабавно. За кой ли път Рейнолдс поглеждаше часовника си? Оставаха още 3, най-много 4 минути. Чувстваше се как влакът намалява осезателно скоростта си, защото започваше лек наклон. Рейнолдс хвърли поглед навън през прозореца и се опита да разбере къде се намират. Шосето вече вървеше успоредно на железопътната линия. Това го накара да помисли за шансовете на графа и останалите да успеят на време да изпълнят своята част от плана. Воят на вятъра надделяваше над шумното тракане на колелата. Снегът валеше толкова обилно, че подгонен от скоростта сякаш се превръщаше в плътна бяла стена. Видимостта навън беше малка, стигаше само на няколко фута от влака. Рейнолдс неволно повдигна рамене и поклати глава. В такова почти арктическо време влакът върху релсите и камионетката с гумите си върху неравния, навяти от снега път бяха в съвсем различно и неравностойно положение. Не му беше трудно да си представи напрегнатото лице на графа с поглед, вперен право напред през все по-стесняващата се пролука на предното стъкло, което чистачките не смогваха да чистят от снега, нахвърлящ се ожесточено срещу тях. Рейнолдс знаеше, че в голяма степен успехът им зависеше и от снега, и от чистачките, и от преспите, но не се отчаиваше. Разглеждаше и най-малката и ограничена възможност като сигурност. Погледна за последен път часовника си, влезе отново в туалетната, напълни голямата пръстена кана с вода, прибра я в шкафчето под умивалника, взе дървеното клинче, което преди това беше издялкал и оставил там. Излезе, отиде до вратата на вагона, която преди малко бе оглеждал, и я отвори. Напъха дървеното клинче в отвора, за който го бе подготвил, и го наби здраво с ръкохватката на пистолета си. След тези приготовления отново затвори вратата на вагона. Сега езичето на бравата допря леко до дървеното клинче и се задържа в нето. Щеше да е необходима сила 30-40 паунда звезда, за да изтегли клинчето. Звезда паунд, английска мярка за тегло и маса. 1 паунд равно 453,6 г. Бел. Ред. Рейнолдс тръгна към последните вагони. Напредваше бързо и внимателно. Някъде към края на вагона се появиха двамата и тръгнаха тихо подир него. Той изобщо не им обърна внимание, знаеше, че няма да предприемат нищо, докато са в средата на вагона, където са купетата, пълни с пътници. Но когато стигна в края на вагона, той побягна с всички сили и през хармониката премина в следващия. Сега бе във втория вагон в края на влака. Продължи бавно, с изправена глава, за да заблуди преследвачите си, но с едно око поглеждаше към купетата. Янчи беше в третото купе. Рейнолдс спря изведнъж и с това изненада преследвачите си, които нямаше как да постъпят другояче, освен да го подминат. Той изчака, докато двамата направиха 10 крачки, след това кимна на Янчи и изтича назад, като се молеше да не се сблъска с някого в коридора. Един по-масивен, едър човек, изпречил се на пътя му, би провалил всичко. Рейнолдс чуваше тежките стъпки зад гърба си и затича по-бързо. Това за малко не му донесе нещастие. Подхлъзна се по мокрия пот на вагона, политна и си удари главата в ръкохватката на прозореца. Падна, но се напрегна и отново скочи на крака, без да обръща внимание на острата, почти пронизваща болка, и на ярките искри, които играеха пред очите му. Без да се бави нито секунда, хукна пак, премина два вагона, третия и най-после се озова в четвъртия, неговия. Заобиколи ъгъла, нахълта в туалетната и затръшна шумно вратата зад себе си, толкова шумно, колкото бе възможно, не искаше нито за миг преследвачите му да се усъмнят къде може да и да отидат да го търсят другаде.
Озовал се пак в тясното помещение, той не загуби ни минута време. Грабна голямата кана, която беше напълнил с вода, смачка мръсната кърпа, която висеше на куката до умивалника и я натъпка в гърлото на каната, за да попречи на водата да се излее. Направи крачка назад и запрати каната с всичка сила към стъклото на прозореца. Трясъкът беше точно толкова силен, колкото бе очаквал. Шумът от счупеното стъкло бе почти оглушителен в малкото пространство. Той все още ехтеше в ушите му, когато побърза да извади пистолета от джоба си, хвана го за цевта, изгаси осветлението, лекичко натисна бравата, отвори безшумно вратата и излезе в коридора. Преследвачите му бяха спуснали прозореца и се взираха навън, да видят какво се е случило. В старанието си бяха се надвесили много, бяха един върху друг. В момента, каквото и да направеха, щеше да е извън човешките им възможности. Без да забави хода си, Рейнолдс се озова зад тях с един скок и връхлетя с всичка сила върху гърба на човека, който беше по-близо до него. От удара вратата зейна и мъжът политна навън в снежната виелица и мрака, без да има време дори да извика. Другият, с мършавото лице, се извъртя по най-невероятен начин във въздуха и успя да се хване с една ръка за вътрешния ръб на вратата. Лицето му се разкриви от страх и злъч, бореше се като дива котка, за да се прехвърли върху платформата на вагона. Съпротивата му трае 1-2 секунди, защото Рейнолдс беше безмилостен. Той замахна с пистолета да удари озъбеното лице, но в последния момент смени посоката на удара, защото свободната ръка на мъжа се протегна да предпази лицето. Ръкохватката на пистолета удари в копчилите се във вратата пръсти с такава сила, че ръката на Рейнолд си стръпна чак до лакътя. След това вече нямаше никой на вратата, останаха само настъпващият мрак на нощта и приглушеният вик, който се загуби в рева на колелата и в погребалната песен на вятъра. Само за няколко секунди Рейнолдс успя да махне дървеното клинче от бравата, след което затръшна вратата. Прибра пистолета в джоба си, взе чука и фенерчето и пресече платформата до отсрещната врата, от страната на вятъра. Тук се сблъска с първото препятствие, което можеше да го провали още преди да е започнал да действа. Влакът междувременно се бе отклонил в югозападна посока към Печ. Вихърът от вятър и сняг, който духаше от юго-исток, сега биеше челно. Когато се опита да отвори вратата, изпита огромно съпротивление, сякаш някакъв великан я натискаше от другата страна. 2-3 пъти наблегна с всички сили, но вратата не помръдна повече от инч. Беше останало малко време, 7, най-много 8 минути. Рейнолдс се протегна, хвана металната ръкохватка в горната част на прозореца, изтегли я с сила право надолу, залитна и едва не се строполи на пода. Сняг и вятър нахлуха през отворения прозорец, ако не бе успял да се задържи, щеше да отиде направо от другата страна на вагона. Беше по-лошо, отколкото си представяше. Сега си обясняваше защо машинистът бе намалил скоростта. Причината не бе някакъв наклон, той просто се опитваше да задържи влака върху релсите. За момент Рейнолдс помисли дали да не зареже целия самоубийствен план, но отхвърли тази мисъл. Спомни си за професора, който седеше сам в последния вагон, заобиколен от закоравели престъпници. Спомни си за Янчи и останалите, които зависеха от него, а и за момичето, което щеше да му обърне гръб, когато го види и щеше да си отиде без дори да се сбогува с него. Нямаше място за разколебаване. В следващия миг Рейнолдс вече беше на крака до отворения прозорец, задъхан от снега, който биеше жестоко върху лицето му и смукваше въздуха от дробовете му. Рейнолдс наблегна с всички сили един път, два пъти, три пъти, без да обръща внимание на обстоятелството, че едно внезапно затишие на вятъра и той можеше да изхвръкне безпомощно вън, на снега. Едва при четвъртия опит успя да мушне подметката на обувката си в пролуката. После намести рамото си и постепенно успя да надделее и да се измъкне наполовина. Тогава натисна вратата с всичка сила, спусна пипнешком десния си крак, докато стъпи на покритото с заледен сняг стъпало, чак след това промуши и левия крак. Точно в този момент чукът, който беше във вътрешния джоб на палтото му, се запречи в рамката на вратата и ограничи движенията му. Така остана почти минута, без да може да предприеме нещо. Това беше минута, която му се стори безкрайно дълга. Хванат между вратата и стената на вагона като в клопка, той започна трескаво, като обезумял, да се бори с стихията, за да се освободи.
Страхуваше се някой от пътниците да не излезе в коридора, за да разбере откъде може да идва студеният вихър, който свистеше и нахлуваше вътре. С внезапен напън, с изпокъсани копчета, раздрана дреха, той беше свободен, освободен, но от рязкото движение десният му крак се подхлъзна по стъпалото и той увисна за момент, като се задържа само на левия крак и на лявата си ръка, все така притиснат от вратата. Рейнолдс се издърпа бавно и мъчително, защото нямаше къде да се хване с дясната си ръка. Успя да стъпи с десния си крак на стъпалото и остана за малко неподвижен, докато се съвземе. Отмести лявата си ръка и се хвана за рамката на отворения прозорец, освободи лявата си обувка, вратата се затръшна. Сега беше напълно извън вагона, поддържан единствено от премръзналите пръсти на лявата си ръка и от натиска на вятъра, който го приковаваше към стената на вагона. Навън вече беше тъмно. Въпреки това в полумрака можеше да се вижда, ако изобщо можеше да погледне. Летящият върху лицето му сняг го заслепяваше, той пипнешком, като слепец, се мъчеше да се движи в един сляп свят. Знаеше, че се намира в самия край на вагона. Ъгълът беше само на разкрач от мястото, където стоеше, но нямаше как да се придвижи. Дори с протегната дясна ръка не можа да напипа и най-малката издатина, която да му послужи за опора и да се хване. Като опъна лявата си ръка, Рейнолдс се опита с десния крак да стъпи върху тясната странична стоманена част, която поддържаше буферите, но тя беше далече и под такъв ъгъл, че не можа да осъществи намерението си. Опита се да стъпи на самия буфер, но не успя да го достигне. Лявата ръка започна да го боли от напрежението да поддържа цялото му тяло. Пръстите му бяха толкова вкоченени, че не ги усещаше вече, нямаше представа до кога щяха да издържат, без да се изплъзнат. Той напрегна сили и се изтегли отново към прозореца на вратата, за да смени ръцете си, но се изруга заради глупостта си, защото си спомни за фенерчето. Смени наново ръцете си и се протегна колкото може назад към ръба на вагона, но този път лъчът на мощното фенерче разсейваше мрака. Бяха му необходими само 2 секунди, за да види онова, което му трябваше. Видя и запомни положението на всяка издатина на гърба на вагона, начина, по който беше свързана хармониката, и стоманения буфер, който подскачаше от една страна на друга при всяко разклащане на влака. Всеки път рязко изменяше положението си спрямо буфера на следващия вагон и се удряше шумно в него. Рейнолдс се изтегли ловко назад върху стъпалото, намушка фенерчето обратно в джоба си. Не можеше да не се колебае, защото смътно чувстваше, без дори да го признае пред себе си, че ако се забави малко и започне да разсъждава за възможността да не улучи, ако помислеше какво би станало при едно подхлъзване, равнозначно на внезапна смърт под колелата, той никога нямаше да се реши да направи онова, което трябваше да стори незабавно, без да мисли за последствията. Премести и двата си крака до самия край на стъпалото, освободи хватката на лявата си ръка и остана поддържан към скосената задна част, към края на вагона само от налягането на въздушната струя. Вдигна десния си крак в празното пространство, изви тялото си наляво и се отхвърли. За миг Рейнолдс остана да виси във въздуха, само токът на лявата му обувка беше единствената му връзка с влака. Точно в момента, когато се подхлъзна от замръзналото стъпало, вятърът го подхвана и той политна напред в мрака. Приземи се с едното си коляно върху страничната издатина, а другият му крак се удари жестоко в буфера. Протегнатите му ръце сграбчиха 2 ребра от хармониката между вагоните. Моментът, в който десният му крак неволно се подхлъзна върху замръзналата повърхност на буфера, беше съдбоносен, но Рейнолдс не загуби присъствие на духа, напрегна мускулите на крака си до краен предел, успя да извие и да закачи като скука вътрешната страна на стъпалото си за най-тясната част на буфера. Тогава коляното му увисна надолу към релсите. В това положение, придържащ се само с ръцете, Рейнолдс остана няколко секунди. Не чувстваше болка, но не знаеше дали кракът му не се е счупил при удара. Започна бавно да се хлъзга надолу по гладкия, покрит с сняг метал и мобилизира цялата си воля, за да се задържи с ръцете си. Рейнолдс отчаяно протегна лявата си ръка и я удари болезнено в задната част на вагона, който току-що беше напуснал. Смъка разтвори и изправи в дървените си пръсти, които попаднаха в тесния процеп между вагона и връзката. Трескаво опипа изграбчи ръба на грапавата, гумирана материя, сякаш се опитваше да я пробие с извитите си като куки пръсти.
Броени секунди по-късно той стоеше изправен върху скобата на гърба на вагона, закотвен здраво с лявата ръка, като се мъчеше да овладее неволното треперене, дошло вследствие на усилията и на преживяното. Рейнолдс трепереше, но това не беше само реакция от страха, който бе изпитал преди малко. Той просто бе пресякал мъгливата, неясна граница между страха и самоотвержното безразличие, беше преодолял себе си. С дясната си ръка напипа автоматичния нож, натисна пружината и острието му изскочи. С усилия той успя да разкъса материята на хармониката на височината на кръста си. Докато използваше ножа като трион, за да се пребори с упоритата материя, обхвана го притеснение да не налети на някой пътник, който преминава от единия в другия вагон, тогава провалът му щеше да е сигурен. След още няколко секунди енергично рязане направи дупка, достатъчно широка, за да може да пъхне в нея върха на обувката си. На височината на главата си сряза още една дупка за ръката си. Вкара върха на дясната си обувка в долната дупка, промуши ръка в горната, протегна се нагоре и заби ножа с всички сили отгоре върху хармониката, за да му служи за опора. След това вече беше върху хармониката. Легнал плътно върху нея, той отчаяно стискаше дръжката на ножа, защото вятърът с всичка сила биеше върху него и можеше да го издуха, а и хармониката непрекъснато се люлееше. Първият вагон, който трябваше да пролази, четвърти от началото, се оказа неочаквано лесен за преодоляване. Тесният метален кълъв, в който бяха разположени вентилационните отвори, преминаваше през цялата дължина отгоре и това го улесни. За по-малко от минута, легнал от към подветрената страна на покрива на вагона, с лице, изложено на режещия порив на виелицата, обхванал кълъфа на вентилационния канал, Рейнолдс успя да изпълзи до края на вагона. Краката му непрекъснато се подхлъзваха към ръба на покрива, но той смогваше да се задържи. Нямаше никаква възможност да намери опора за краката си върху гладкия, замръзнал сняг на покрива. Когато най-после достигна до хармониката над прохода към следващия вагон, Рейнолдс спря озадачен, като разбра грешката си. По дяволите, идеше му да се гръмне, та той бе пълзял точно в обратна посока, към края на влака, а не към локомотива. Изглежда в тъмнината и в адския вой на бурята се бе объркал. Сега вятърът бе започнал да шиба още по-ожесточено. За момент едва не го издуха и запрати право върху хармониката, която бясно се клатушкаше в различни посоки и го затрудняваше да се задържи. Само внезапното затишие между поривите даде възможност на Рейнолдс да сграбчи трескаво един ръб на хармониката, да се задържи и да не изхвъркне в празното пространство. С тяло, плътно долепено до грубата ръбеста повърхност, която непрекъснато се тресеше, той успя да пропълзи до края на третия вагон, като се придържаше с ръце от ребро на ребро. Вече имаше някакъв опит и сравнително леко, без особени премеждия, Рейнолдс пропълзя по покрива на третия вагон. Когато стигна предния му край, надигна се, провеси крак и стъпи върху нестабилната повърхност на хармониката към втория вагон, извърна се и се облегна на покрива, от който току-що беше слязъл. Реши да рискува, приведе се, напрегна сили и се изхвърли към вагона пред него. Преодоля разстоянието, но когато достигна покрива и се просна върху него, удари зле коляното си. Нямаше време да мисли за болката, която го парализира за миг, трябваше да намери нещо, за да се хване. Протегна ръце и успя да се задържи за вентилационния канал. Точно в този момент Рейнолдс ги видя. По-точно видя трепкащите светлините предните фарове на някаква кола, която се движеше по пътя само на 20-ина ярда успоредно на железопътната линия. Светлините ту проблясваха, ту чезнеха в снежната вихрушка. Възбудата, която завладя Рейнолдс, измести за момент мрачните мисли, измести напрежението от неизвестността, изтощението и адския студ върху покрива. Престана да обръща внимание на безчувствените си ръце, които бяха така вкоченени, че скоро щяха да престанат да му служат. В колата, която долу си пробиваше път в снега, можеше да е някой непознат, но Рейнолдс предчувстваше, че това бяха приятелите му. Усети нов прилив на сили и решителност. Пропълзя по покрива на втория вагон и се прехвърли на първия. Едва когато се озова на покрива му и започна да се хлъзга безпомощно, той разбра, че този вагон не прилича на останалите. Той нямаше вентилационен канал като другите. За момент го обзе паника. За да се задържи върху гладката и хлъзгава повърхност, той започна ожесточено с ръце и крака да драска заледения сняг, за да намери опора, каквато и да е опора.
Веднага съобрази, че безумното вършеене с ръце и крака е не само безполезно, но и опасно. На моменти сцеплението между тялото му и покрива щеше да отслабва и можеше още по-лесно да се изтърколи и да отлети по дяволите. Наложи си да се успокои и съобрази, че би трябвало и този вагон да има някакви вентилатори. Това трябваше да са трите или четирите издатини върху покрива, шапките на вентилационните комини. Точно, когато осъзна това, Рейнолдс почувства как влакът остро завива и центробежната сила го изтласква бавно към ръба на покрива. Той се плъзгаше надолу с лицето и удреше отчаяно и ожесточено заледения сняг по покрива с надеждата, че ще успее да издълбае поне някаква опора. Но това не беше сняг, а по-скоро лед. Той продължаваше да драска по него, но напразно. До съзнанието му достигна мисълта, че е загубен, почувства как бедрото му болезнено се удари в ръба на покрива и точно тогава влакът излезе от завоя, който му се бе сторил безкраен. Колената му бяха останали на ръба на покрива, пръстите и ноктите му, извити като куки, бръздяха гладкия лед. Осъзнаваше, че повече нищо не можеше да го спаси. По-късно никога не можа да обясни внезапно придошлото необикновено чувство, подсъзнателния инстинкт, който го подтикне в момента на приближаващата смърт да измъкне ножа, да натисне пружината и да забие острието в покрива, миг преди да политне. Всичко това стана за по-малко от миг. Колко дълго е останал да лежи простриян, заловен единствено на ножа, Рейнолдс не знаеше. Вероятно бяха минали няколко секунди, а може би много повече. Постепенно усети как влакът се изправи и центробежната сила вече не го държеше в смъртоносната си хватка. Беше свободен да се придвижи по-нататък. Инч по инч, с безкрайно внимание, Рейнолдс се изтегли и успя да се прехвърли изцяло върху покрива. Бавно освободи ножа, заби го малко по-напред и постепенно се изтегли нагоре. С помощта на ножа Рейнолдс достигна първия вентилатор, прегърна го здраво, сякаш никога нямаше да го пусне, успя да си отдъхне, но трябваше да продължи, бе загубил 2 или 3 минути. Трябваше да стигне следващия вентилатор. Започна да пълзи към него, като си помагаше с ножа. Точно преди да го достигне, Рейнолдс заби за последен път острието, но беше замахнал малко по-рязко и се чу остър звук на метал. Може би беше засегнал главата на някакъв болт. Когато извади ножа, видя, че острието се бе пречупило и бе изпаднало от дръжката. Той я изхвърли, добра се до вентилатора, опря обувките си на него и се отблъсна по покрива към следващия, който беше на не повече от 6 фута разстояние. Така, от вентилатор на вентилатор, Рейнолдс стигна до четвъртия, но нямаше понятие колко дълъг е вагонът, има ли още вентилатори и дали още един тласък от четвъртия нямаше да го изпрати долу, където между колелата на влака дебнеше смъртта. Реши да рискува, опря крака на вентилатора и тъкмо когато щеше да се отблъсне, му хрумна една спасителна мисъл. Той беше нависоко и оттук, може би само на крачка от мястото, където беше, трябваше да съзре кабината на локомотива. За щастие снегът беше започнал да отслабва. Рейнолдс коленичи до вентилатора, като се държеше здраво за него, и обърна глава към края на вагона. Сега той се очертаваше ясно на червеникавите отблясъци на отворената локомотивна пещ, не много далеч, едва на 4 фута от него. Сърцето му се обърна, в самата кабина съзря машиниста, огняря, който в момента прехвърляше въглища от тендера в пещта. Забеляза и още някой, който не трябваше да е там, но не бе изненаден, войник, въоръжен с карабина, сгушен, за да се предпази от студа, близо до червения търбух на пещта. Рейнолд сбръкна, за да извади пистолета, но ръцете му бяха безчувствени, не беше способен да свие дори пръста си, за да хване спусъка. Отказа се и върна пистолета в джоба си. Надигна се, като все още здраво притискаше стъпалата си към вентилатора. Сега всичко беше поставено на карта. Направи крачка и подметката на дясната му обувка стигна ръба на вагона. Хвърли се напред и с втората крачка увисна във въздуха, после се хлъзна и затъна във въглищата в тендера, за да се намери по гръб на площадката на кабината на машиниста. Всички се обърнаха и го загледаха. И тримата, машинистът, огнярят, войникът го гледаха зяпнали, лицата им изглаждаха изкривени от объркване и недоумение. Така минаха 4-6 секунди, скъпоценни секунди, в които Рейнолдс успя да се съвземе поне малко, преди войникът да възвърна самообладанието си, да приметне оръжието, да го вдигне и да скочи срещу прострение на земята Рейнолдс. Той сграбчи буца въглища, първото нещо,
което попадна в ръцете му, отчаяно я запрати към войника. Пръстите му бяха твърде вкоченени и понеже войникът инстинктивно се наведе, буцата мина над главата му и излетя. Огнярят обаче не пропусна, удари войника отзад в главата с плоската част на лопатата и той припадна на площадката. Рейнолд скочи на крака. С раздрани дрехи, скървящи, побелели от премръзване ръце и лице, изцапано с въглищен прах, той представляваше невероятно зрелище, но в момента почти не обръщаше внимание на вида си. Той погледна огняря, едър, плещест, кадрокос младеж, с навити ръкави на ризата, разгърден, въпреки жестокия студ. След това прехвърли погледа си върху войника, който беше простриян в краката му. Той много се разгорещи, младежът се захили, скоро ще се съвземе. Виж, приятелю, аз не знам кой си, но знам против кого съм. Той се облегна на лопатата и продължи. Можем ли да ти помогнем? Разбира се, че можете. Рейнолдс обясни набързо и двамата мъже се спогледаха. По-възрастният, машинистът, явно се колебаеше. Трябва да помислим за себе си, имаме семейства. Вижте. Рейнолдс разтвори онова, което трябваше да бъде пълто, посочи навитото около кръста си въже и обясни. Ето, вземете го, ще можете да се вържете един друг, така. Мен ръцете не ме слушат, премръзнали са. Разбира се. Младият огняр се разсмя, докато машинистът се протегна и хвана лоста на въздушната спирачка. Нападнати сме от 5-6 човека най-малко. Отървали сме кожата, нали, приятелю? Рейнолдс не знаеше как да благодари на мъжете, които по стечение на обстоятелствата му бяха помогнали, без дори да помислят за себе си. Влакът намаляваше скоростта си бързо, защото вървеше по нагорнище. Той трябваше да прибяга бързо до последния вагон, преди да е спрял напълно и съединението да се опъне, което щеше направи невъзможно освобождаването му. Рейнолдс скочи от горното стъпало на кабината, преметна се през глава, стъпи здраво на крака и побягна назад. Влакът почти спираше, когато вагонът с пазачите премина край него. Тогава именно зърна за Микянчи, застанал на отворената врата в задната му част с пистолет в ръка. Буферите се удариха един в друг и дрънчаха, докато локомотивът спря окончателно. С запалено фенерче и чук в ръка, без да губи и секунда, Рейнолдс освободи шланга на въздушната спирачка и прекъсна всички връзки на последния вагон с останалата част на влака. Погледна дали няма да избие пара, но опасност нямаше. Очевидно на затворническия вагон не се полагаше отопление. Едва спряли, всичките вагони се разтърсиха отново, тласнати от свитите пружини на буферите. С връзка дрънчащи ключове в едната ръка и с пистолет в другата, Янчи прекоси вагона, в който се беше настанила преди това охраната, сега вече обезвредена, и премина в последния, товарния вагон. В следния момент Рейнолдс успя да се хване здраво за ръкохватката и да скочи на стъпалото, когато предният вагон удари последния и му даде начален тласък. Той потегли бавно по лекия наклон на хълма, където бяха спрели. Докато локомотивът с пухтене набираше скорост, последният вагон остана далеч назад. Голямото спирачно колело се намираше на задната платформа. Рейнолдс го въртеше усилено, за да спре свободното движение на вагона, което продължаваше да се засилва. Сега той се клатушкаше и стърчеше самотно надолу сред бялата пустош. Едно последно завъртане и Рейнолдс успя да го спре. Янчи най-после намери подходящия ключ, бутна вратата и я отвори, насочи светлината на фенерчето навътре. Когато Рейнолдс влезе във вагона, завари там за сменя Янчи и доктор Дженингс. Той гледаше и все още не можеше да повярва в освобождението си. И тримата се радваха и бяха възбудени като ученици. Нямаше защо да се бавят повече. Едва бяха напуснали вагона и поели на запад, където знаеха, че минава пътят, когато чуха вики, видяха фигура, която им махаше с ръце и крачеше през дълбокия сняг към тях. Това беше графа. Цялата му присъща сдържаност се бе изпарила. Той викаше, скачаше и ръкомахаше като обезумял от радост. 11. Пристигнаха успешно в главната квартира на Янчи. Тя беше в провинцията, на не повече от 10 мили от австрийската граница. Добраха се някъде около 6:30 на следващата сутрин. Бяха пътували цели 14 часа по замръзналите, затрупани с сняг пътища на Унгария, без да могат да развият повече от 20 мили в час. Това бяха 14 от най-студените, най-неудобните и изтощителни часове, каквито Рейнолдс никога през живота си досега не бе пропътувал. Но пристигнаха.
И въпреки студа, глада, безсънието, пристигнаха в отлично състояние на духа. Душевната възбуда ги поддържаше и им помагаше да преодолеят неприятностите. Всички, с изключение на графа, който след първия изблик на радост и облегчение поради успешния край на рискованата акция, се беше предал на обичайната си мрачна дързост. Може би това се дължеше на дългите часове нощно шофиране. Бяха изминали 400 безкрайни, изтощителни километри и то през нощта. Графа беше останал на кормилото през цялото време. Спряха само два пъти, за да заредят. Стреснаха задрямалите мъже от бензиностанцията, които ги обслужиха неохотно. Помогнаха им униформата на графа и заплахата в гласа му. На няколко пъти, след като забеляза, че умората все по-дълбоко се отбелязва върху слабото лице на графа, Рейнолдс щеше да предложи да спрат да починат, но всеки път се отказваше да го стори. Спомняше си първото пътуване в черния Мерцедес, когато графа беше доказал, че е отличен шофьор. По тези затрупани с сняг, изровени пътища беше важно да успеят да пристигнат невредими, а изтощението на графа щеше да премине. По-голямата част от нощта Рейнолдс бе дрямал, но не бе пропуснал от време на време да го погледне. Казака и той от своя страна го поглеждаше, кабината беше затоплено и двамата постепенно се съвземаха. Казака беше даже в малко по-лошо положение от Рейнолдс и имаше защо. По-голямата част от разстоянието между Батаса и Кипеч, почти 20 мили, той бе стърчал навън от камионетката, притиснат между калника и капака на мотора, за да почиства предното стъкло, защото снегът се трупаше, чистачките не можеха да насмогнат, а графа трябваше спокойно да напредва през заслепяващата вихрушка. Казака беше кацнал на калника, откъдето видя самоубийствения скок на Рейнолдс върху покрива на вагона. Това му направи поразително впечатление, сега той не беше намръщен както обикновено, за да се прави на по-възрастен и сериозен, гледаше Рейнолдс с някакво страхопочитание и възхищение. Прекият път от Печ до дома на Янчи в провинцията беше точно на половината от разстоянието, което бяха изминали. Наложи се да заобиколят, защото Янчи и графа бяха убедени, че ако минат по него, краят щеше да бъде един концентрационният лагер. 50-те мили път до езерото Балатон бяха блокирани, както повечето шосета към австрийската граница на запад. Същото беше и по пътищата към югославската граница, едва ли и най-страничните щяха да останат ненаблюдавани. Другите магистрали на запад, между северния край на Балатон и Будапеща, можеха да са, а можеха и да не са наблюдавани. Трябваше да рискуват, друга възможност нямаше. Наложи се да изминат 200 км право на север, да заобиколят северните предградия на столицата, след това да поемат по магистралата за Австрия и да се отклонят на югозапад преди да достигнат Гьор. Успяха. Пътуването им бе коствало студ, глад и изтощение. 400 км и цели 14 часа, но веднъж пристигнали невредими у дома, всичко това се смъкна от тях, както се смъква ямурлук. Когато Янчи и казака запалиха буен огън в печката, когато Шандор приготви яденето и го поднесе топло и благоуханно и графа постави на масата бутилка барак, най-ценното, което имаха в дома, те почувстваха облегчение от благополучното пристигане. Ликуваха, че се бяха отървали напълно от копоите на тайната полиция, говореха шумно и възбудено, смееха се весело и безгрижно и продължаваха разговорите. Топлата вкусна храна, поляна обилно с виното, възвърна живота в премръзналите им тела и крайници. Всички, като по чудо, забравиха трудното, отекчително пътуване и съня, който допреди малко ги бореше. Щеше да има достатъчно време за сън, имаха целия ден на разположение. Янчи щеше да отиде да проучи обстановката около границата едва след полунощ. Стана 8 часа, време за метеорологическата сводка и новини, които чуха по голямото, модерно радио, което Янчи наскоро беше купил. За тяхната акция и за освобождаването на професора изобщо не беше споменато. Те не го и очакваха. Такава изповед за провал беше последното нещо, което комунистите биха направили. Прогнозата за времето предвиждаше продължителни, обилни снеговележи над по-голямата част от страната. Това беше изключително важно обстоятелство. Цялата югозападна Унгария, площ, която се простира на изток от езерото Балатон до Сегет при югославската граница, беше напълно изолирана поради тежките снежни бури, каквито не се помнеха още от времето на войната. Пътищата, железопътните линии, летищата бяха блокирани от виелици, сняг и лед.
Янчи и останалите слушаха мълчаливо и изразът на лицата им, по-красноречив от всякакви думи, говореше за облегчението, което изпитваха. Ако акцията им беше закъсняла с около 12 часа, избавлението на професора и бягството нямаше да бъдат възможни. Стана 9 часа и първите сивкави багри на зората започнаха да прозират през гъстия падащ сняг. Вече бяха на втората бутилка барак. Разказите продължаваха. Янчи разказа за преживяното в Сархааза. Графа, вече погълнал половин бутилка бренди, направи шеговит репортаж за интервюто си с Фурминт. Наложи се няколко пъти Рейнолдс да разказва за опасното си пътешествие по покрива на влака. От всички най-жадно слушаше старият професор. Чувствата му към руските домакини се бяха променили радикално. Това Рейнолдс и Янчи бяха забелязали още в затвора. Началото на тази промяна беше започнало, както самият професор обясни, когато бе отказал да говори на конференцията, докато не научи какво е станало с сина му. Когато разбрал, че момчето е избягало, той изобщо отказал да вземе участие в конференцията. Тогава отношението на руснаците към него се променило. Това, че го тикнали в затвора като обикновен престъпник, го беше разярило повече от всякога, а последната обида и унижение, да го прекарат като последния бандит в неотопления вагон за закоравели криминални престъпници, прелели чашата. Гневът му беше безграничен, когато чу всички подробности за мъченията, преживени от Янчи и Рейнолдс в подземието на затвора. Това го накара да изругае така, както никога през живота си не бе ругал. «Почакайте само», каза професорът. «По дяволите, веднъж да си отида у дома. Британското правителство с неговите скъпоценни проекти и ракети, по дяволите всички проекти и ракети. Преди това имам да върша нещо много по-важно. Само да се прибера». «Какво смятате да направите?» попита Янчи спокойно. «Комунизмът». Дженингс остави чашата и гласът му почти изгърмя. «Не искам да се хваля, но ще накарам да наострят уши почти всички големи вестници в страната. Те ще ме чуят, особено когато си спомнят за проклетите глупости, които разправях едно време. Ще разкажа за цялата дяволска, провалена система на комунизма и ще говоря, докато не разясня всичко, което знам». Твърде късно, този път го прекъсна графа и тонът му беше ироничен. «Какво имате предвид с това твърде късно?» попита Дженингс и въпросително изгледа графа. «Графа има предвид, че комунизмът е вече описан достатъчно добре и с всичките му прелести», каза Янчи успокоително и продължи. «И то от хора, без да се засягате, доктор Дженингс, които са страдали дълги години от него, а не като вас, седмица. Почакайте да се върна в Лондон и тогава ще приказваме», прекъсна го Дженингс. Сега говореше вече много по-спокойно и уверено. «По дяволите, хора, това е дълг на всеки. Добре, добре, може и да съм закъснял да го разбера, но след като съм го осъзнал, няма да премълчавам. Дълг на всеки е да направи каквото може, за да спре разпространението на тези дяволски убеждения». Твърде късно, прекъсна го отново графа. «Той има предвид, че комунизмът извън родината си се е провалил», побърза да обясни Янчи. «Не е необходимо вие да го спирате, доктор Дженингс, той вече е спрян. Е, наистина тук и там все още действа, но съвсем ограничено. Само между изостаналите народи, като монголците, които си падат по високопарни фрази и велики обещания за бъдещето. Това пред нас вече не минава, нито пред унгарците, чехите, поляците и другите. Тези неща вече не вървят в страни, където хората са политически по-напред от самите руснаци. Споменавам за тях, защото има ли друг народ, който да е живял толкова дълго под въздействието на тази догма? За младежта мога да си обясня, Дженингс едва сдържаше нетърпението си да се намеси, младежите са склонни към това. Младежите, кимна Янчи, и разглезените любимци на комунизма, писателите, интелектуалците, прославените работници в тежката промишленост. А кой тук води съпротивата срещу руснаците? Точно същите хора, младежите, интелектуалците, работниците. Аз мисля обаче, че цялата тази съпротива е безполезна и напразна, безсмислена и ненавременна, не си струва да се предприема нещо. Въпросът е, че комунизмът пропадна напълно при онези, при които имаше най-добър шанс да успее, ако изобщо някога може да успее. Да можете да видите църквите в моята страна, каза графа, натъпкани с хора всяка неделя, и децата там. Така че, професоре, няма за какво толкова да се тревожите за комунизма. Всъщност,
Добави сухо графа, единственото нещо, което се противопоставя на упадъка на комунизма в нашия свят, е забележимият му успех в страни като Италия и Франция, които никога не са преживели комунизъм като нашия. Той махна с ръка, очевидно обзет от неприятно чувство, посочи униформата, която носеше, и поклати тъжно глава. Човешката природа е удивително нещо. Тогава какво, по дяволите, бих могъл да направя аз? Попита Дженингс. Да забравя всичко, което преживях и видях? Не, тръсна глава Янчи с леко отекчение, това е последното нещо, което бих ви пожелал. Не бих го пожелал на никого. Не знам по-голямо престъпление, по-тежък грях от безразличието. Не, доктор Дженингс, онова, което би трябвало да направите, щом се върнете у дома, е да разкажете на вашия народ, че всеки от нас в Централна Европа има своя отрязък от живот, а времето лети. Кажете им, че и ние искаме да вдъхнем от сладостта на свободния въздух поне веднъж, преди да си отидем. Кажете им, че вече 17 дълги години чакаме това и надеждата ни не може да трае вечно. Кажете им, че не желаем нашите деца и децата на нашите деца да изминат като нас безкрайния път на робството, без надежда да зърнат някога светлина в края. Кажете им, че ние не желаем много, искаме само мир, зелени поля, църковни камбани, безгрижни деца, които играят на слънце без страх, нахранени, без да се чудят какъв тъмен облак ще им донесе следващият ден. Янчи се наклони напред, забравил чашата си, загледа се в трепкащите пламъци на огъня. Той бе осветен от тях, искрен, силен, какъвто Рейнолдс не го бе виждал досега. От блясъците и топлината караха лицето му да руменее. Кажи им, кажи на вашите хора у дома, че нашият живот и животът на поколението, което идва след нас, е в техни ръце. Кажи им, че съществува едно единствено нещо, което има най-голямо значение на тази земя – мирът. Земята ни е толкова малка и ние трябва да живеем заедно, трябва да живеем върху нея заедно. Съвместно съществуване. Доктор Дженингс повдигна вежди въпросително. Да, съвместно съществуване. Ужасна дума, голямо плашило, но какво друго би могъл да предложи на нейно място, който и да е разумен човек? Целият противен ужас от термоядрената война, реквиема за последните надежди на човечеството? Не, съвместното съществуване трябва да дойде, то е нужно, за да се спаси човечеството. Но един свят без сфери на влияние, без лагери, без железни завеси. Мечтата на знаменития американец Кордел Хъл звезда никога няма да се сбъдне, ако продължаваме да сме тъй безнадеждно луди, както до сега, доктор Дженингс. Трябва да се борим за резултати сега, тук и днес, но това никога няма да стане, ако хората на Запад мислят с термините на парашутната дипломация, трябва да помогнат на нас, за да помогнат на себе си. Боже Господи! Да можеха да видят дори само една монголска дивизия в действие, тогава ще престанат да разправят явни глупости. Но това време никога няма да дойде, докато се говорят такива безсмислици за руския народ. Представят се за тайни съюзници и казват, трябва да спечелим руснаците. Раздават безплатни съвети, но отбягват нашите нещастни страни години наред и са загубили всякаква представа за онова, което мислим и чувстваме днес. Звезда Кордел Хъл 1871-1955 година. Държавен секретар на САЩ от 1933 до 1944 година. Нобелов лауреат за мир за 1945 година. Бел. Прев. Това време няма да дойде още дълго, докато нашите лидери, вестниците, пропагандистите ни натрапват настойчиво и непрестанно, че трябва да мразим, да се страхуваме, да презираме и да отбягваме другите народи, които живеят в същия малък свят заедно с нас. Национализмът, шовинистичен белег на патриотизма на онези, които крещят, ние сме народа, е най-голямото проклятие на днешния свят. Те създават бариери пред мира, които никой човек не е в състояние да прекрачи. Каква надежда може да има за един свят, който се придържа към старомодните форми на национална васална зависимост? Не дължим лоялност на никого, доктор Дженингс, поне на никого на земята, засмя се Янчи. Христос дойде, за да спаси човешкия род, така са ни казвали, но може би той е направил специално изключение в случая за руснаците. Янчи се опитва да ви каже, доктор Дженингс, намеси се графа, че онова, което трябва да направите, е да върнете западния свят към християнството и че всяка добра воля в това отношение е добре дошла.
Не е съвсем точно, поклати глава Янчи, онова, което казах, се отнася най-вече за руснаците и после за западния свят, но мисля, че първата стъпка трябва да дойде от запада. Това са по-зрели народи, по-напреднали политически, да се надяваме, не така наплашени от руснаците, както руснаците от тях. Приказки, сега Дженингс говореше без гняв, дори не иронично, а само угрижено, приказки, приказки, само приказки. Светът иска много повече от това, приятели. Какво ще оставим на хилядолетието? Нужни са действия. Казахте първата стъпка. Каква стъпка? Един господ знае, Янчи повдигна рамене, не знам. Ако знаех, нямаше да има човек в историята така тачен, както генерал майор Илюрин. Човек може да направи само предположение. Никой не проговори и след настъпилото мълчание Янчи продължи натъртено. Мисля, че е съществено, като отидете у дома си в Англия, да внушавате идеята за мира, за разоръжаването, да убеждавате преди всичко руснаците, че намеренията ви са миролюбиви. Миролюбиви намерения? Янчи се засмя мрачно. Англичаните и американците тъпчат военния арсенал на държавите от Западна Европа с водородни бомби. Как тогава да се демонстрират миролюбиви намерения? По какъв начин да се убеди Русия да разхлаби желязната хватка, в която държи сателитите си? Как тогава да накараме хората от Кремъл, аз ви казвам, наплашени хора, които са фатално близо до последното нещо, което им се иска да направят, да изпратят първи междуконтинентална ракета, да не го сторят? Те знаят по-добре от всеки друг, че ще оживеят в дълбоките си скривалища в Москва, но после никога няма да избегнат бурята на гнева на онези, които не са загинали. Затова не биха желали да прибегнат до това последно действие, породено от паника и отчаяние, но нямат друг изход. Въоръжаването на Европа означава да се провокират руснаците и да се докарат до безумие. Онова, което може и трябва да направим, е да избегнем по същество всякакви предизвикателства, да държим вратата на преговорите и сближаването винаги отворена. Няма значение дали подадената ръка ще бъде отблъсната. По същество на това трябва да се гледа като на амбулантна търговия, значи... Намеси се Рейнолдс. Уви, мисля, че трябва да им покажем да видят нещо светло, каза печално графа, но може би никога няма да пожелаем да го направим. Може би не, съгласи се Янчи, но въпреки това си прав. В едната ръка оръжие, в другата – маслинено клонче. Ударът винаги може да бъде нанесен, но ръката, подадена за мир, трябва да бъде винаги първа. Необходимо е безкрайно търпение. Всяка привързаност и безразсъдство могат да доведат света до катастрофа. Търпение, безкрайно търпение е нужно. Какъв смисъл има да държим на самоуважението и гордостта си, когато световният мир е изложен на риск? Вие трябва да се опитате да предизвикате срещи в много области, навсякъде, където е възможно. Културата, спорта, литературата, туризма, всичките тези неща са достатъчно важни. Всичко, което подтиква народите към контакти помежду им и ги убеждава в идиотщината на шовинизма, е важно, но голямото отваряне е в търговията. Срещнете народите на международния пазар и не правете сметка колко отстъпки правите. Загубите биха били неизмеримо по-малки в сравнение с спечеленото доброжелателство и доверие. Направете така, че църквата да помогне, както сега помага тук и в Полша. Кардинал Вишински, който е ръка за ръка с Гомулка в Полша, знае много повече за пътищата към мира по света, който трябва евентуално да настъпи, както на мен ми се иска. Днес хората в Полша пътуват свободно, говорят свободно, изповядват религията си свободно. Кой знае какво ще донесат следващите години? То може да стане, когато хора с съвършено различни убеждения, но с еднакво голямо доброжелателство решават да преуспеят заедно, да постигнат благополучие, въпреки страданията и лишенията, които ще трябват да изпитат, въпреки накърненото си самочувствие и гордост, която трябва да превъзмогнат. Ето, това мисля, че е истинският отговор, не предложение за конкретни действия, както иска доктор Дженингс, а създаването на климат на доброжелателство и добра воля, когато всички действия могат да дадат добри плодове. Попитайте управниците на великите нации кой би трябвало да води нашия болен свят към по-добро бъдеще, от което толкова се нуждаем днес, и те ще ви кажат, учените, и още веднъж учените, тези нещастни блестящи същества, които отдавна търгуват своята независимост, погребват съвестта си и се продават на правителствата.
Те могат да се борят твърдо, докато имат в ръцете си сигурното разрушително оръжие. Янчи замълча, поклати уморено глава, после продължи. Правителствата по света може и да не са безумни, но са слепи, а слепотата им е само крачка до безумието. Нетърпимата най-неотложна нужда сега е потребността от усилия, непознати в досегашната история, да накараме народите да опознаят и себе си, и другите, да могат да видят, че другите народи са точно такива, каквито са и те, че правдата, добродетелта и истината еднакво им принадлежат. Не трябва да мислим за народите като за някакъв конгломерат, маса от хора, безлични нации. Длъжни сме винаги да помним, че всяка нация е съставена от милиони незначителни човешки същества, каквито сме всички ние. Да говорим за грях на нацията, вина или злонамереност, ще означава да сме упорито слепи, несправедливи, да не сме християни. Ако е истина, че една нация може да излезе от релсите, причината не е, че тя го желае, а защото не могат да й помогнат, защото има нещо в миналото й, в обкръжението и в географското й положение, което неизбежно я прави такава, каквато е днес. Така и с нас, хората. Някакъв забравен инцидент, някакво влияние, което не можем нито да променим, нито да разберем, са направили от нас онова, което сме днес. Ако вложим такова разбиране за нещата, ще се породи съчувствие, на което насилието няма да се противопоставя. Нали съчувствието днес кара еврейското общество да апелира към световната общност да помогне на заклетите им, но гладуващи неприятели, арабските бежанци. Състраданието подтиква руския войник да даде оръжието си в ръцете на Шандор. Съчувствието състрадание, породено от разбиране, накара почти всички руснаци, които живеят в Будапеща, да откажат да се бият с унгарците. И това състрадание, това милосърдие ще настъпи, ще дойде навсякъде, само следва хората по света да го пожелаят. Няма никаква увереност, че това може да стане по наше време. Това е риск, трябва да е риск, но разбира се по-добре риск с надежда, колкото и малка да е тя, отколкото риск от отчаяние да се натисне бутонът и да се изпрати първата междуконтинентална ракета. Но за да може рискът да успее, трябва преди всичко разбирателство. Планините, реките, моретата вече не са бариерите, които разделят хората. Умовете са, които ги разделят. Нетолерантността и невежеството са последната реална граница, която е останала на Земята. Янчи замълча и в стаята настъпи тишина, нарушавана само от пръщенето на боровите клончета, припламващи весело, и от монотонната песен на врящата в чайника вода. Сякаш огънят омагьосваше насядалите около печката, те го гледаха смълчани, все едно, че в буйните пламъци виждаха мечтаното от Янчи бъдеще. Но не пламъците ги омайваха, а неговият спокоен, настойчив, хипнотизиращ глас, онова, което казваше, и купнежите, които събуждаше. Дори гневът на професора се бе изпарил, а противоречиви мисли завладяха Рейнолдс. Само ако полковник Макинтош можеше да узнае, макар и част от тях, щеше да го уволни още при пристигането му в Англия. Мълчанието продължи доста дълго. Без да го нарушава, графа се изправи тихо, обиколи мълчаливо всички и напълни празните им чаши. Никой дори не го и погледна. Изглежда никой не изпитваше желание пръв да наруши тишината. Всички до един бяха потънали дълбоко в собствените си мисли. Рейнолдс почти несъзнателно си спомни за големия английски поет, който преди векове бе казал нещо подобно на онова, което сега Янчи казваше и тъй страстно защитаваше. Потънал в размисъл, Рейнолдс се стресна изведнъж от внезапния, рязък звук на телефона. Този звън, в унисон с мислите му, прозвуча като погребален. Янчи вдигна слушалката. Отговорът не закъсня. Сякаш с един замах мечтателното настроение, породено от откровените мисли, които бе споделил с приятелите си, бе пометено. Той видимо се сепна, прехвърли чашата в дясната си ръка, а с лявата стисна слушалката. Още щом я вдигна, звънът секна внезапно и вместо него всички ясно чуха силен писък и продължителен вопъл на дълбок ужас и неизмерима болка. Те заглъхнаха постепенно във вледеняващ шепот, от който не можеше да се разбере нищо, защото Янчи инстинктивно притисна слушалката до ухото си. Чуваха се само откъслечни думи, произнесени от измъчен, ридаещ глас, но никой от присъстващите не успя да долови нещо определено, защото ръката, спобелели от стисканото на слушалката кокълчета, я притискаше плътно до ухото на Янчи. Чуваха се само смътни, несвързани звуци.
Останалите в стаята можеха единствено да наблюдават израза върху лицето на Янчи, което помръкна, постепенно се вкамени и побеля толкова, че почти се сля с снежно-бялата коса на главата му. Изминаха 30 секунди, без Янчи да каже нещо, само слушаше напрегнато. После внезапно се чу трясък от счупено стъкло и чашата в ръката му се натруши на множество парченца, които се разсипаха по каменния пот. От безформената му, изранена длан започна да блика и потече струйка кръв, която на тежки капки закапа на пода върху стъклените отломъци. Янчи не обръщаше внимание на кръвта, той явно не съзнаваше какво всъщност става в момента около него, защото цялото му същество беше на отсрещния край на телефонния кабел, откъдето му говореха. После изведнъж каза: «Аз ще ви повикам, продължи да слуша още малко», после прошушна задъхано: «Не, не». А гласът му прозвуча сподавено. Тръшна слушалката върху вилката, но преди това останалите можаха да чуят същия отчаян дрезгав писък, изпълнен с болка и ужас, какъвто доловиха в началото. Прекъсването на връзката сякаш посече като с гилотина писъка. Това беше истинска глупост, невероятно за мен, бяха първите думи, които изрече Янчи, загледан в изранената си, кървяща длан. Гласът му беше спокоен, но безжизнен. Той измъкна кърпа от джоба си и уви с нея на ранената си ръка, за да спре кръвта. Виждате ли, кимна към чашата, каква загуба. Жалко за хубавия барак, извинявай, Владимир, за пръв път чуха някой да произнася истинското име на графа. Какво, за Бога, беше всичко това? Ръцете на стария Дженингс се бяха разтреперани от вълнение, така че малко от скъпоценната течност се разля от чашата му. Той по-скоро прошепна въпроса си. Чутото дава отговор на много неща, Янчи стегна кърпата около ръката си и стисна краищата и фюмрука си, за да я задържи. Той отново се загледа в игривите червени пламъци от огъня и продължи. Сега разбрахме защо Имре изчезна изведнъж, вече знаем защо графа се оказа предаден. Заловили са Имре, замъкнали са го в подземията на улица Сталин, измъчвали са го и той е проговорил, но не е издържал и умрял. Имре. Прошепна графа. Преди да умре. Небеса, простете ми, аз помислих, че той е побягнал от нас. Той погледна озадачено към телефона. Имаш предвид, че... Имре е умрял вчера, промълви Янчи, бедният, самотен Имре. На слушалката беше Юлия. Насилили Имре с нечовешки мъчения и той им казал къде е тя. Точно, когато сме тръгнали за насам, полицаите са я заловили и от тогава я насилват да каже къде се намираме сега. Столът на Рейнолдс се прекатури назад, когато той внезапно скочи на крака. Зъбите му се показаха и се оголиха разярено, като на вълк. Значи Юлия чухме да пищи по телефона. Гласът му беше дрезгав и чужд, съвсем различен от нормалния. Те я измъчват. Тези зверове я измъчват. Да, Юлия беше. Хидас искаше да ни покаже, че е готов да се пазари, каза Янчи потиснато и приглушено, защото зарови лицето си в ръце. Но те не измъчваха Юлия, те измъчваха бедната Катерина пред нея, а Юлия е трябвало да проговори. Рейнолдс го погледна удивено и не разбира що, сякаш смисълът на думите му не достигаше до съзнанието му. Дженингс гледаше объркано и малко оплашено. Графа изруга някакво безсмислено богохулствено проклятие и продължи да мърмори нещо на себе си. Той очевидно беше разбрал сложната, абсурдна ситуация, в която бяха изпаднали. Янчи мънкаше нещо неразбираемо. Всички те бяха стреснати и сякаш не на себе си. Най-после Рейнолдс си даде сметка за случилото се, вдигна падналия на пода стол и тежко като подкосен се отпусна на него. Чувстваше краката си слаби и отмалели. Знаех си, че не е мъртва, прошепна почти безгласно Янчи, винаги съм знаел, че не е мъртва. Никога не престанах да се надявам, нали Владимир? Знаех си, че е жива. Какви ли мъчения е изтърпяла? О, господи, защо не я остави да умре, за да се избави? А, ето и сега. Излизаше, че съпругата на Янчи, Катерина е все още жива, помисли Рейнолдс. Юлия му беше разказала, че тя отдавна е мъртва, че е загинала само дни след като са я отвели в полицията, но очевидно тя бе издържала. Същата вяра и надежда, крепила Янчи през цялото време, за да я търси и да бъде сигурен, че ще бъдат отново заедно, трябва да е поддържала искрицата живот, тляла у Катерина с убеждението, че един ден Янчи все пак ще я намери. Уви, днес тя беше в ръцете на палачите в полицията. Хидас бе напуснал затвора с Архааза, защото е знаел къде да я намери.
Тези изчадия я държаха сега в ръцете си, Юлия беше в ръцете им, а това беше хиляди пъти по-лошо. Мрачни, неканени мисли за Юлия споходиха Рейнолдс. Сега той се припомни за дяволитата усмивка, когато я беше целунал за довиждане близо до остров Маргит. И в момента сякаш съзираше загрижение и поглед, когато тя видя до какво състояние го беше докарал Коко. Как го беше погледнала с внезапно помръкнали очи, щом се бе събудил. Сякаш още тогава Юлия беше предчувствала нещастието, което ги дебне. Изведнъж, без дори да си дава сметка какво прави, Рейнолдс скочи отново на крака. Откъде се обадиха, Янчи? Гласът му беше възвърнал предишната си увереност. Нямаше и следа от вледеняващия изблик на ярост от преди малко. От улица Андраши. Какво значение има това, Михаил? Ние можем да ви ги върнем, можем веднага да ви ги върнем. Само граф Аяс. Можем да го направим. Ако изобщо има двама души, които биха могли да го направят, аз ги виждам сега пред мен, но дори и вие не бихте успели, усмихна се Янчи уморено. Усмивката само докосна крайчеца на устните му, но въпреки това той се усмихваше. Работата, единствено работата, работата преди всичко, нали това е кредото на твоя живот? Ти си свърши работата, момчето ми. Какво би помислил полковник Макинтош? Не знам, Янчи, отвърна Рейнолдс убедено. Не знам, само един бог вижда, че не ме е грижа за това, вече съм решил, приключих, свърших последната задача за полковник Макинтош. С това привърших работата си за нашите тайни служби, така че, с ваше позволение, граф Аяс. Един момент, Янчи вдигна ръка, за да го прекъсне, нещата са много по-лоши, отколкото изглеждат. По-лоши са, отколкото мислиш. Какво ще кажете, доктор Дженингс? Катерина, прошепна възрастният човек, какво странно съвпадение, моята съпруга също се казва Катерина. Съвпадението ни засяга много по-дълбоко, отколкото изглежда на пръв поглед. Страхувам се, че е така, професоре, известно време Янчи остана загледан в пламъците, преди да се размърда. Англичаните използваха съпругата ви като лост срещу вас, за да ви подтикнат да свършите това, което искат, а сега и с мен е така. Разбира се, разбира се, промълви Дженингс. Сега той беше спокоен и безстрашен, дори натрепваше. Не е ли очевидно, че като позвънят отново, аз ще тръгна веднага? Да тръгнете веднага. Зяпна го втренчено Рейнолдс. Какво значи това? Ако вие познавахте така добре Хирас, както аз го познавам, каза графа, не бихте питали. Той цели пряка размяна, не е ли така, Янчи? Катерина и Юлия, разменени срещу професора. Точно това ми и каза. Ще ги върне, ако аз му предам професора. Янчи поклати глава вяло и завърши. Това не може да стане, разбира се, няма да стане, аз не мога да ви предам, професоре, не мога да ви разменя. Само един бог знае какво могат да направят с вас, ако отново попаднете в ръцете им. Но вие трябва да го направите, вие трябва. Дженингс скочи на крака и погледна към Янчи, те няма да ме пипнат, аз съм твърде полезен за тях. Съпругата ви, Янчи, семейството ви, какво е моята свобода в сравнение с техния живот? Вие нямате избор в случая. Ще се предам. Ще размените свободата, а може би и живота си, за да върнете семейството ми, а вие самият едва ли някога ще видите отново собственото си семейство. Схващате ли какво говорите, доктор Дженингс? Да, каза Дженингс спокойно и упорито, аз знам какво говоря. Разделата не е толкова важна. Виждате, че ако аз отида, семейството ви ще остане живо. А пък, кой знае, свободата може да дойде и при мен отново някога. Ако не се предам, и съпругата ви, и дъщеря ви ще загинат. Сигурно сте наясно с това. Янчи кимна, Рейнолдс, обзет от нетърпение и от почти непоносим гняв, можеше да изпитва само състрадание. Можеше да чувства само съжаление от все сърце за всеки от присъстващите, които бяха принудени сега да направят такъв жесток, нечовешки избор. Този избор беше предоставен на човек като Янчи, който съвсем скоро, само преди минути, беше проповядвал принципа обичай неприятелите си. Беше ги убеждавал, че трябва да ги разбират и да помагат, да печелят на своя страна комунистическите братя, които правят всичко жестоко непоносимо. Янчи се изкашля, прочисти гърлото си, за да каже нещо, Рейнолдс вече знаеше какво ще е то, преди да го е казал. Аз съм по-доволен от всякога, доктор Дженингс, че макар и с малко можах да помогна за спасението ви.
Вие сте смел човек, добър човек сте, но няма да умрете заради мен и моите хора. Аз ще кажа на полковник Хирас какво мисля по въпроса. Не, аз ще говоря с полковник Хирас, прекъсна го графа, прекоси стаята, отиде до телефона, грабна слушалката и набра някакъв номер. На полковника винаги му е приятно, когато му докладват неговите подчинени, по-младши офицери. Не, Янчи, остави това на мен. Ти никога не си питал за мнението ми преди. Извинявай, но не е сега времето да започнеш да го правиш. Той внезапно спря, стегна се напрегнато, после се отпусна и шеговито заговори. Полковник Хирас. Обажда се екс-майор Ховард. В отлично здраве, драго ми е да ви го кажа. Да, ние помислихме за предложението ви и смятаме в замяна да ви направим контрапредложение. Зная колко неприятно за вас трябва да е отсъствието ми, моето, на най-способния офицер от полицията, както говорят фактите. Кой, ако не вие, ще си спомните за това? Предлагам ви лек срещу тази неприятност. Ако ви гарантирам, че професор Дженингс няма да говори, когато пристигне на Запад, ще ме приемете ли в замяна на съпругата и дъщерята на генерал-майор Илюрин? Аз ще съм скромна добавка, за да бъдете съвсем сигурен. Да, да, разбира се, ще почакам, но нямам на разположение цял ден. Графа разлюля телефонната слушалка в ръка и се обърна към професора Янчи. Протегна ръка, за да прекъсне протестите им и да спре на празните усилия на професора да грабне слушалката от него. Успокойте се, господа, не се вълнувайте, обърна се той към приятелите си. Благородната саможертва ме привлича съвсем слабо. Всъщност, да сложим точка на края по въпроса. Сетне продължи по телефона. Да, полковник Хирас. Хеме, да страхувам се, че... Смятате, че се надценявам ли? Зная, че съм дребна риба. Да, професорът ще удържи на думата си, склонене. Няма да се върне през Будапеща, полковник Хирас. Да не ни мислите за луди. Ако се озовем в Будапеща, ще ни заловите и тримата. Така че, ако продължавате да настоявате на вашето, доктор Дженингс ще пресече границата още тази нощ и забележете, никой, дори и вие не бихте могли да попречите на това. Знаете го много добре. Аз мисля, че вие ще го разберете, винаги сте били разумен човек, не е ли така? Чудесно, що ме така слушайте внимателно. На около 3 км на север от къщата, в която сме, генералската дъщеря ще ви покаже пътя до тук, ако не го намерите лесно. Та, на около 3 км на север, има страничен път, който се отклонява наляво. Следвайте по него, той свършва на около 8 км от разклонението при един малък брод. Останете там. На около 3 км на север на същата река има дървен мост. Смятаме да пресечем там и когато преминем, ще го разрушим. Не си правете труда да ни преследвате, ще е безсмислено. После ще продължим на юг към къщата на лодкаря от обратната страна на реката, откъдето ще дойдете вие. На това място има малка лодка, която се движи с въже за преминаване на реката. Ще я използваме, за да направим размяната на пленниците. Всичко това ясно ли ви е? Настъпи продължителна пауза. Единствено неясният, металически, неразличим звук от гласа на Хирас нарушаваше тишината на стаята. После графа каза. Почакай за момент. Покри с длан микрофона на слушалката и се обърна към другите. Казва, че му трябва около час, за да вземе разрешение от ръководството. Изглежда правдоподобно. Повече от правдоподобно е. При нормални обстоятелства скъпото ни другарче би използвало този един час, за да вдигне на крак армията да ни заобиколи или пък да използва въздушните сили да пуснат някоя и друга бомба на покрива ни. Невъзможно, поклати глава Янчи, най-близката армейска единица се намира в Капошвар, южно от Балатон. Хирас не може да я използва. Нали чухме по радиото, че пътищата са блокирани от снегове. Най-близката военно-въздушна база е чак горе, до чешката граница. Графа погледна през прозореца към сивото навъсено небе, от което валеше обилен сняг. Дори ако летището не е затворено, което е съмнително, няма самолет, който би могъл да ни открие в това време. Шансът е на наша страна, късмет извадихме. Този път ни провървя, съгласи се Янчи. Имате на разположение вашия час, полковник Хирас, каза графа като отмести ръка от мембраната, но дори с една минута да закъснеете и няма да ни намерите. Още нещо, ще дойдете по пътя от към село Вилоки само оттам. Нямаме намерение да ви позволим да ни отрежете пътя за оттегляне.
Предполагам имате представа за възможностите на нашата организация. Всички други пътища северно от Сомбатхей са покрити от наши хора и ако кола или камионетка се размърда по тях, няма да ни намерите като пристигнете. Тогава до срещата, драги полковник. След около 3 часа, както се договорихме, довиждане. Графа постави слушалката и се обърна към останалите. Виждате как стоят нещата, господа. Оставям на страна славата и репутацията, желанието за саможертва и рицарството. Ще си спестим неприятния риск, свързан с тези неща. Ракетите значат много повече от едно обикновено отмъщение. Нужен им е професорът. Както и да е. Имаме на разположение 3 часа. 3 часа, но един от тях беше почти изминал. Това беше час, през който би трябвало да дремнат. Всички бяха изтощени до краен предел и безкрайно се нуждаеха от сън, но на никого и през ум не му мина мисълта да заспи. Янчи беше като слисан, радваше се при мисълта, че отново ще види Катерина, но в същото време беше и нещастен, обзет от нетърпение и угризения. В сърцето си вече бе решил твърдо, че професорът не трябва да се предаде. Професор Дженингс също нямаше никакво желание да проспи последния час, през който щеше да е на свобода. Казака също не заспа, защото кипеше от енергия и в момента се занимаваше с камшика и пумпала, изпълнен с готовност за предстоящата славна битка с полицията. Шандор дори и не помисли да полегне, само сновеше напред-назад навън на студа и не се отделяше от Янчи, защото не искаше да го остави насаме с нещастието, което го бе сполетяло. Графа пиеше, бавно, на глътки, с удоволствие, сякаш никога повече нямаше да види бутилка с ракия. Рейнолдс го наблюдаваше с мълчаливо възхищение. Видя, че графа отваря трета бутилка, а от първите две беше изпил повече от половината. Сякаш пиеше вода, никакво въздействие на алкохола не се забелязваше. Ти, приятелю, мислиш, че пие много, засмя се графа на Рейнолдс. Няма защо да криеш мислите си. Не е добре, защо го правите? Защо ли, наистина? Просто ми доставя удоволствие. Но... Какво, приятелю? Рейнолдс свира мене. Не за удоволствието пиете. Не е ли? Повдигна вежди графа. Тогава, може би, за да удавя грижите си. Да удавите грижите на Янчи, според мен, каза бавно Рейнолдс, осенен от някакво остро необичайно прозрение. Всъщност, мисля, че знам. Нямам представа откъде сте толкова сигурен, но вие сте убеден, че Янчи отново ще види Катерина и Юлия. Неговите грижи ще отпаднат, но вашите остават, а те са същите като неговите, само че сега ще трябва да ги понасяте сам. Затова ги чувствате двойно по-тежки. Янчи ти е казал. Нищо не ми е казал. Вярвам ти, графа го изгледа замислено, знаеш ли, ти сякаш остаря с 10 години пред очите ми само за няколко дни, приятелю. Никога вече няма да бъдеш същият, какъвто те видях за пръв път в онази нощ. Естествено смяташ да напуснеш тайните служби. Това ще е последната ми мисия. Няма да работя повече за службите. Имаш ли намерение да се ожениш за русокосата Юлия? Господи Боже! Рейнолдс го загледа слисано. Толкова ли? Толкова ли е очевидно това? Ти щеше да си последният, който щеше да го види, а то бе очевидно за всеки. Е добре, щом е така, да, начумери се Рейнолдс, за да изрази още по-добре изненадата си добави, но още не съм я попитал. Не е необходимо. Аз познавам жените, махна сантиментално с ръка графа, тя вероятно има смътни надежди, че ще го направиш. Надявам се да е така, Рейнолдс замълча разколебан, след това погледна графа право в очите. Вие хубаво се отклонихте от въпроса, така ли е? Да, малко непочтено от моя страна. Засегнах съвсем личен въпрос, а ти беше толкова любезен да не ме срежеш и да откажеш да разговаряме. Понякога изпитвам гордост, а това е осъдително. Графа наля догоре чашата си, отпи от нея и запали от фаса следващата си руска цигара. След това продължи рязко. Янчи търсеше съпругата си, аз моето малко момче. Малко момче? Следващия месец трябваше да навърши 20, а може би е наистина на 20, не знам. Не знам, но е се ми се ще да се надявам, че е жив. Това единственото ви дете ли беше? Имах 5 деца, а децата имаха майка и дядо, и чичовци, но за тях не се тревожа, те всички са невредими и на сигурно място. Рейнолдс не каза нищо. Нямаше и какво да каже. От думите на Янчи знаеше, че графа на времето бе загубил всичко и всички на света, освен малкото момче.
Отведоха ме, когато той беше само на 3 години, продължи графа, все още го виждам, сякаш е пред очите ми, как стои на снега очудено, без да разбира какво става. От тогава ден и нощ не ме напуска мисълта за него. Дали е оживял? Кой се грижи за него? Има ли дрехи, които да го предпазят от студа? Топло ли е облечен, дали е нахранен достатъчно или е слабичък и никому не нужен, може би никой не го иска. За Бога, аз го оставих съвсем мъничко момче, господин Рейнолдс, сега се чудя как ли изглежда. Винаги съм се питал колко ли е пораснал, как се смее, как се усмихва, как играе, как тича. Как ми се искаше през цялото време да съм до него, да е пред очите ми всеки ден, да се грижа за него и да виждам най-чудесното и удивително нещо, как расте. Но не бях край него. Най-хубавите години, когато трябваше да му помагам да израсне здрав и силен, отлетяха неусетно, а сега е вече твърде късно. Миналото е минало и никога не се връща. Той беше всичко, за което си струваше да живея. Така е устроен животът. За всеки човек настъпва мигът на истината, на жестоката, но неизбежна истина. За мен този миг настъпи тая сутрин, аз никога няма да го видя отново. Може би Бог ще се погрижи за момчето ми. Съжалявам, че ви попитах, каза тихо Рейнолдс, ужасно съжалявам. Замълча, после продължи отново, не е истина, не знам защо го казах, но съм доволен, че попитах. Странно е, но аз съм доволен, че ти разказах. Графа пресуши чашата, напълни я отново, погледна часовника си и когато проговори, беше пак графа, какъвто Рейнолдс го познаваше. Гласът му беше оживен, настоятелен и ироничен. Този барак предизвиква само съжаление, но в същото време може и да го разсее. Времето лети, приятелю, единият час почти премина, не можем да останем повече тук. Само някой луд може да повярва на Хидас. И така, значи Дженингс трябва да тръгва. Дженингс трябва да върви. Ако не го получат, то Катерина и Юлия. Ще ги ликвидират, така ли е? Съжалявам. Трябва много да му е нужен на Хидас. Иска го отчаяно. Комунистите са смъртно оплашени, че ако той избяга на запад и проговори, това ще бъде ужасен, непоправим удар за тях, от който дълго време няма да могат да се оправят. Затова аз телефонирах и предложих себе си. Имам предвид колко ще са доволни да попадна в ръцете им. Исках да разбера до каква степен държат на Дженингс. Както казах, искат го отчаяно. Защо? Гласът на Рейнолдс беше напрегнат. Той никога няма да работи отново за тях, каза графа уклончиво, и те добре го знаят. Имате предвид, че... Имам предвид, че те искат само той да замълчи завинаги, отвърна графа сурово. А има само един начин, който гарантира сигурност за това. Господи! Извика Рейнолдс. Не можем да го оставим да се предаде. Не може да го оставим да тръгне към смъртта си, без да направим нещо. Ти забравяш за Юлия, каза графа тихо. Рейнолдс зарови лице в ръцете си толкова смутен и слисан, че не знаеше какво да каже. Така мина минута, може би минута и нещо, когато изведнъж той се стресна и се изправи от грубия, рязък звън на телефона, разсякал тишината в стаята. Графа грабна веднага слушалката. Тук Ховард. Полковник Хидас ли е? Янчи и Шандор се втурнаха в стаята през прага още щом чуха звъна. Главите и рамената им бяха отрупани с сняг. И сега можеше да се чуе металното звучене на някакъв глас в слушалката, но не се различаваше нито дума. Единственото, което им оставаше, беше да се облегнат нехайно на стената и да наблюдават как графа говори. Мъчеха се по израза на лицето му да отгатнат съдържанието на разговора. Даваха вид, че им е безразлично, затова оглеждаха стаята безцелно, но явно не виждаха нищо. Изведнъж графа се изправи, видимо се напрегна, мускулите на веждите му очертаха дълбока вертикална линия на челото му. Невъзможно. Казах един час, полковник Хидас. Няма да чакаме и секунда повече. Мислите ли, че сме толкова загубени, та да останем тук, докато вие ни сгащите и за най-голямо ваше удоволствие ни заловите? Няма да стане. Графа поспря, защото гласът от другата страна го прекъсна. Заслуша се за момент бързото отсечено бърборене и остана вцепенен, защото чу штракането на вилката от другия край. Остана така за миг, загледан в безмълвния телефон, след това бавно остави слушалката на мястото й. Когато обърна лице към другите, с десния си палец разтриваше пръстите си. Угрижено беше захапал долната си устна. Има нещо,
което не е наред, гласът на графа отразяваше загрижеността, изписана върху лицето му. Има нещо, което съвсем не е наред. Хидас каза, че отговорният министър е във вилата си в провинцията, а телефонните линии са прекъснати. Бил изпратил кола да го доведе. За това било необходимо още около половин час. Какъв проклет идиот съм аз? Какво имаш предвид? Попита Янчи. Кой? Аз. Неувереността, която преди малко се четеше върху лицето на графа, се бе изпарила. Сега гласът му беше уверен, говореше припряно, както Рейнолдс не бе го чувал. Шандор, пали камионетката, веднага. Погрижи се да вземеш гранат и самониев нитрат за малкия мост на пътя и телефонен кабел. Всички бързо, за Бога, побързайте. Никой не зададе въпрос на графа. Десетина секунди по-късно бяха навън под снега, който се стелеше обилно и тежко. Натовариха се набързо в камионетката и след минута тя се заклати надолу по неравния път към шосето. Янчи се обърна към графа, погледна го с ням въпрос, изписан върху лицето. Последният разговор се проведе от някаква телефонна кабина, каза графа спокойно, престъпно нехайство от моя страна е да не го разбера веднага. Защо полковник Хидас от тайната полиция ще телефонира от кабина? Защото той вече отдавна не е в кабинета си в Будапеща. 101% съм сигурен, че и предишният разговор не беше проведен от Будапеща, а от поделението в Гьор. Хидас е бил по пътя към нас през цялото време, опитвайки се да направи всичко възможно да ни забави, да ни задържи тук с тези фалшиви телефонни разговори. Министър, разрешение от правителството, прекъснати телефонни линии. Лъжи, всичко това са лъжи. Боже, господи! Като си помисля, че се оставихме да ни баламосва. Будапеща. Хидас е напуснал Будапеща преди много часове. Обзалагам се на каквото искате, че в момента той и хората му са на 5-6 мили от тук. Още 15 минути и всички щяхме да се окажем оковани. Хубави малки мухички, които очакват търпеливо да попаднат в мрежата на паяка. 12. Те чакаха до телефонния стълб от към страната на гората, вперили поглед напрегнато през снега, който валеше гъсто и непрестанно. Почти не бяха спали, бяха твърде изтощени, стояха на студа и зазнеха, защото измамната топлина от изпитата ракия се бе изпарила бързо, още щом излязоха навън. Бдението се оказа кратко. Наистина след някакви си 15 минути, като напуснаха къщата, преминаха през малкия гърбав мост, след това завиха на запад по главния път, докато стигнаха до тази гора, на около 200 ярда от завоя. Тук успяха да се прикрият добре заедно с камионетката. Графа и Шандор слязоха на мостчето да сложат бомбата, докато Рейнолдс и професорът изтичаха в гората. Направиха импровизирано укритие от сухи клони. Върнаха се бързо на моста и помогнаха на графа и Шандор да заличат следите от гумите и да прикрият кабела, който водеше от мината под моста до гората. Шандор се прикри добре в храстите с устройството за взривяване в ръка. Междувременно останалите се завърнаха при Янчи и Казака, които вече бяха скрили камионетката. Казака, чевръст и подвижен като маймунка, вече се бе качил на телефонния стълб и бе направил връзката с телефонния кабел, който водеше до къщата. Изминаха десетина минути, после 20, половин час, снегът продължаваше да вали слабо, а студът стана толкова непоносим, че им се струваше, че са измръзнали до мозъка на костите си. Янчи и графа започнаха да нервничат и станаха подозрителни, защото полицаите закъсняваха. Не беше привично за полицията да закъснява, особено когато цената е толкова висока и рискуват да загубят. Закъснението не беше привично и за полковник Хидас. Графа беше обявил какви ще са последиците от всяко закъснение. Може би са попаднали на непроходими пътища или пък Хидас, без да спазва указанията, е блокирал пътищата към границата и в момента заобикаля, за да ги нападне от към гърба. Всичко това беше възможно, но графа го смяташе неправдоподобно. Той добре познаваше Хидас, който сега без впечатление, че Янчи разполага с стегната и многобройна организация и не би пренебрегнал обичайната предпазна мярка, да постави наблюдателни постове по пътищата на няколко мили около местонахождението си. Графа беше убеден, че Хидас имаше в главата си някаква стратегия. Очевидно щеше да разиграе някаква игра, той беше необикновен и труден противник. Колко хора, недооценили хитростта, проницателността и упоритостта на този ожесточен евреин, бяха попаднали в концентрационни лагери? Не можеше да има съмнение, че Хидас гласеше нещо. Скоро,
Когато Хидас се появи, това стана съвсем ясно. Той наистина бе подготвил изненада. Приближи се от към изток. Дойде с голям, зелен, затворен камион, каравана, за която графа знаеше, че е нещо като негова подвижна главна квартира. Придружаваше го друга малка кафява камионетка, почти сигурно пълна с негови убийци. Янчи и графа го бяха очаквали, но изненадващото бе присъствието на трето превозно средство в конвоя. Това беше голяма, бронирана верижна машина, която се движеше тежко и беше екипирана с противотанково оръдие. Той изглеждаше зловещо и заемаше почти половината от дължината на превозното средство. Тази машина напълно обясняваше защо Хидас закъсня. Наблюдателите, покачени на телефонния стълб в Крал на гората, се спогледаха смутено при появата на тежко въоръжения конвой. Хидас знаеше какво прави. Вероятно бе научил от Юлия, че къщата на Янчи има два фронтона без прозорци и ясяки стени. Не се бе поколебал и за момент, още повече, че разполагаше с тренирани и инструктирани хора, които изпълниха гладко и без всякакви усилия маневрата. На няколко стотин ярда по пътя, който се отклоняваше от шосето, двете коли ускориха придвижването си и оставиха назад бронираната машина. След това намалиха скоростта почти едновременно и свиха настрани, за да преминат малкия гърбав мост. Препуснаха към къщата и я заобиколиха от двете страни, само на няколко ярда от нея. Колите спряха, въоръжени мъже скочиха от тях и заеха позиция зад камионите, зад малките постройки и зад няколкото дървета, които растяха зад къщата. Още преди последният полицай да заеме позиция, голямата бронирана кола сви от пътя, като едва не закачи ниските стени на гърбавото мостче, и се отправи към къщата напред с муцуната на дългото си оръдие, насочено гротескно към небето, гмурна се от другата страна и спря на около 50 ярда от постройката. Мина секунда, после друга, след това се чу силен трясък, голямото оръдие изгърмя, избухнаха пламък и дим, после хвъркнаха отломъци от стената, където беше ударил снарядът. Попадението беше малко по-долу от прозорците на приземния етаж. Минаха няколко секунди, пушекът от първата експлозия още не се бе разсеял, когато следващият снаряд удари къщата, може би на ярд от първото попадение. След това още един и още един, и още един снаряд се разбиха в стената и я пробиха. Дупката беше почти 10 фута и зайна отпред. Свине, вероломни убийци. Прошушна графа. Лицето му беше почти безизразно. Знаех, че не трябва да му се вярва, и досега го знаех, но чак сега разбрах до каква степен не може човек да му има доверие и изобщо не бива да му се вярва. Той прекъсна, защото голямото оръдие отново изгърмя и продължи когато грохотът му заглъхна. Това съм го виждал стотици пъти, прилагаха го германците във Варшава. Ако искаш да завземеш къща и да я разрушиш, без да блокираш улиците, трябва да събориш основите и тогава тя се само срутва. Германско откритие, което дава и допълнителни резултати. Всички скрити в къщата остават смазани под развалините. Значи това се опитват да направят тези кръвопийци. Те навярно мислят, че ние сме вътре, обади се доктор Дженингс с разтреперен глас. Върху лицето му беше изписан ужас. Това, което правят в момента, не е за развлечение, каза графа грубо. Разбира се, те са убедени, че сме вътре. Не случайно Хидас разположи копоите си около къщата. Това е за в случай, че някой от нас успее в суматохата да се измъкне от развалините. Разбирам, сега Дженингс говореше по-уверено, изглежда аз съм надценявал значението на моята служба за руснаците. Не, излага графа, не сте. Те ви искат жив, но подозирам, че още повече искат генерал-майор Илюрин и мен самия. Янчи е враг номер едно на унгарските комунисти. Те знаят, че подобен шанс едва пище им се падне за напред, затова не биха могли да го пропуснат, готови са да пожертват дори вас, за да унищожат генерала. Рейнолдс се размърда. Цялото му същество излъчваше едновременно и гняв, и възхищение, гняв заради това, че графа скри истината от Дженингс, като го остави да си мисли, че могат все още да го изтъргуват без всякаква опасност за живота му. Възхищаваше се от бързата реакция и умението, с което графа обясни положението. Това не са хора, това са демони, безчовечни демони, каза Дженингс възмутен. Наистина е трудно да се мисли за тях другояче, обади се Янчи. Вижда ли ги някой? Нямаше нужда да го питат какво има предвид под това ги. Не се ли виждат?
Тогава може би ще е по-добре да им ударим един звънец по телефона, но телефонната връзка минава под покрива и дали не е прекъсната. Не беше прекъсната. Беше настъпило затишие на вятъра в момента и оръдието мълчеше. В притихналия леден въздух се чу съвсем ясно звънът, който се разнесе в къщата. Янчи бе вдигнал слушалката на походния телефон. Чу се отсечена команда и видяха някакъв мъж, който прибяга зад ъгъла на къщата и започна да дава сигнали на бронираната кола да не стреля. Почти веднага голямото оръдие се наклони и изви на една страна. Последва нова заповед и войниците, прикрити около къщата, побягнаха към предната им част и зад нея. В предната част видяха полицай, който се наведе и се провря през развалините, за да проникне в къщата. Други, с заредени карабини, застанаха пред изпочупените прозорци и висящата на пантите си предна врата. Дори от това разстояние можеше да се различи безпогрешно, че първият от двамата, които проникнаха в сградата, имаше гигантска фигура, прилична на горила, каквато беше Коко. Започвате ли да разбирате защо достойният полковник Хида се живял вече толкова дълго? Промърмори графа. Това не е резултат на извънреден късмет. Коко и останалите полицаи се появиха отново на предната врата и само при една негова дума мъжете, които стояха на штрек до прозорците, се поотпуснаха, а един от тях се скри зад ъгъла на къщата. Той се показа отново почти веднага, последван от друг, който влезе направо в дома. Този друг не можеше да бъде никой освен полковник Хидас. Секунди по-късно в слушалката на походния телефон се чу гласът му. Янчи я бе долепил до ухото си, но въпреки това се чуваше достатъчно ясно, за да слушат и останалите. Генерал-майор Илюрин, предполагам, гласът на Хидас беше привидно спокоен и само графа единствено можеше да отличи гневната нотка, която се криеше зад това ледено спокойствие. Да, така пи държат на думата си хората в полицията, полковник Хидас. Няма място за детинщини и взаимни обвинения помежду ни, отговори Хидас. Мога ли да попитам откъде се обаждате? Въпросът ви е неуместен. Доведохте ли съпругата и дъщеря ми? Настъпи продължително мълчание, след което се чу отново гласът на Хидас. Естествено, казах го и го направих. Може ли да ги видя? Не ми ли вярвате? Излишен въпрос, полковник Хидас, може ли да ги видя? Трябва да помисля, телефонът отново замлъкна, но този път графа се намеси настойчиво. Тази лисица изобщо няма нужда от мислене, нищо няма да обмисля. Той просто иска да печели време. Но ясно е, че ние трябва да сме някъде наоколо, щом можем да ги виждаме. Щом ние го виждаме, значи и той може да ни види, така е разсъждавал. Първата пауза вече е използвал да разпореди на хората си. Някакво раздвижване в къщата потвърди догадките на графа. Още преди да дообясни разсъжденията си, някакъв мъж изскочи от предната врата и побягна с все сили към бронираната машина. Видели са ни, каза графа, нас или камионетката зад нас. Какво ли мислят да правят по-нататък? Няма защо да гадаем, каза Янчи и остави на страна походния телефон. Прикрийте се, бронираната машина ще ни издуха от тук или ще дойде да ни измъкне. Това е цялата работа. Ще дойде за нас, беше категоричен Рейнолдс, снарядите са безполезни в гората. Той беше прав. Още докато говореше, големият дизелов мотор на бронираната машина изрева и тя тежко потегли по откритото място пред къщата, като почти в движение смени посоката си. Ясно е, че идва, каза Янчи. Оттам, където са, няма да стрелят. Ще трябва да се приближат. Той излезе от прикритието си зад дърветата, засили се и прескочи дълбокия ров край шосето, затрупан от снежни преспи. Щом се озова от другата страна, вдигна високо ръце и замаха, за да даде знак на Шандор да натисне бутона на взривното устройство. Никой не беше подготвен за онова, което се случи. Дори и графа, който бе преценил много добре на какви отчаяни действия е решен Хидас, остана изненаден. От походния телефон, който лежеше на земята, се чу слабо, но достатъчно ясно отчетлива команда на Хидас – огън. Беше толкова внезапно, че още преди графа да успее да предупреди останалите да се пазят, няколко автоматични карабини се подадоха от прозорците на къщата и започна пукотевица. Графа и останалите се долепиха до дънерите на близките дървета, за да избегнат свистящата огнена вихрушка.
Някои от куршумите се забиваха с съкрушителен удар в стволовете на дърветата, други рикошираха, попадаха в съседни дървета или чупеха отрупаните с сняг и скреж клонки и вейки и заедно с снежния вихър, който вдигаха, падаха на земята. Янчи не успя да се прикрие на време. Усети куршума, който го порази, люшна се и тежко се строполи на пътя, така както падат дърветата, щом брадвата на дърваря нанесе последния удар в основата на дънера. Тъкмо Рейнолдс се изправи и се отдели от прикритието си, готов да се втурне към пътя, за да се притече на помощ на Янчи, когато някой зад него го хвана здраво за ръката и грубо го притегни зад дървото, където се криеше допреди малко. И ти ли искаш да се самоубиеш? Викна свирепо графа, но всъщност гневът му не беше насочен срещу Рейнолдс. Не мисля, че е мъртъв. Вижда се, че мърда с кръка. Те ще продължат да стрелят, възпротиви се Рейнолдс. Но стрелбата секна изведнъж, както беше и започнала. Ако го оставим там, може да го направят на решето. Така е, но това е още по-сериозна причина да не отиваш на явно самоубийство. Но Шандор чака. Сигурно не е успял да забележи сигнала, който му даде Янчи. Шандор не е вчерашен. Не се нуждае от никакви сигнали. Графа надникна предпазливо иззад ствола, зад който се криеше, за да огледа обстановката. Тогава забеляза как бронираната машина боботи по черния път към моста. Ако мостът хвръкне във въздуха сега, този проклет танк ще спре невредим и оттам ще ни направи на пух и прах. Още по-страшно е, че може да обърне, да пресече рова, да излезе на главния път и оттам да ни насмете. Тогава Бог да ни е на помощ. Шандор си знае работата. Гледай! Рейнолд се взираше съсредоточено, изпълнен с напрежение. Бронираната машина беше стигнала моста. Вече беше изкачила гърбицата и се спускаше от другата й страна. Шандор закъснява, помисли той, но точно в този миг блясна ярка светлина. Чу се оглушителен гръм и тътен, какъвто не беше чувал никога преди това. Последва силно разтърсване на земята и се посипаха множество падащи камъни и дрънчащи метални отломъци. В момента на взрива бронираната машина спря като закована. Първоначално провеси предната си част към коритото на реката, а дългото оръдие отнесе част от каменната ограда и се заби в онова, което бе останало от нея, после се разклати, наклони се рязко напред и се смачка, като че беше от картон. Всичко стана за секунди. Нашият приятел има великолепно чувство за време, обади се графа. Сухият, ироничен тон на забележката съответстваше напълно на ожесточената гримаса, която изразяваше открита ненавист към вероломните нападатели. Той грабна слушалката на походния телефон, завъртя с озлобление дръжката и зачака. Хидас. Обажда се Ховард, графа изстрелваше всяка дума отсечено и по-отделно. Ти си луд. Смахнат. Побъркан маняк. Знаеш ли кого ранихте? Откъде да зная? Какво ме е грижа? Привидната учтивост отпреди малко се бе изпарила от гласа му. Очевидно безславната загуба на бронираната машина го бе разстроила много. Сега ще ти кажа защо трябва да те е грижа, отсече графа, възвърнал предишното си спокойствие и увереността в гласа си. Сега той звучеше снисходително, но с нотка на заплаха. Защото Янчи бе ранен. Ако е умрял, за теб ще е най-добре и ти да побегнеш след нас зад граница в Австрия още тази нощ. Глупак. Чуваш ли се какви ги говориш? Слушай и решавай на кого от нас е мръднала чивията. Ако Янчи умре, ние губим всякакъв по-нататъшен интерес към съдбата на жена му и дъщеря му. Прави с тях каквото щеш. Имай предвид, че, ако е умрял, още тази нощ ще преминем границата и ти не можеш да ни спреш. Най-много след 24 часа професор Дженингс ще пусне сензацията, която ще заеме с големи заглавия първите страници на всички вестници в западния свят и в Америка, на всеки вестник в свободния свят. Господарите ти в Будапеща и Москва ще побеснеят, няма защо да ти обяснявам, че гневът им няма да има граници. Лично аз ще се погрижа всеки вестник да публикува пълната информация за нашето бягство и за ролята, която играеш ти в цялата тази работа. Няма как да не си наясно, полковник Хидас. След това Черноморският канал ще ти се стори като желано, щастливо избавление, но по-сигурно е, че ще те отведат в Сибир, а няма да се очудя, ако просто изчезнеш, както обичате да казвате. Тъй че, ако Янчи умре, и ти се ме мъртъв. Едва ли някой друг знае това по-добре от теб, полковник Хидас.
Отново настъпи мълчание и когато най-после Хидас проговори, в гласа му се долови объркване, прозвуча по-скоро като дрезгаво шушнене. Може би не е умрял, майор Хорват. Моли се за това. Ще проверим. Тръгвам да проверя. Ако цениш живота си, накарай твоите кучета-убийци да замълчат. Веднага ще заповядам да спрат да стрелят. Графа остави слушалката и забеляза, че Рейнолдс го наблюдаваше изпитателно. Наистина ли мислиш така? Би ли се отказал от Юлия и майка й? Боже господи! Ти за такъв ли ме смяташ? Съжалявам, момче. Изглежда си се подал на заблудата. Думите ми са прозвучали убедително, нали? Нищо подобно, просто блефирах, но искам Хидас да не знае истинските ми намерения. Дори и да не се беше подплашил повече от всеки друг път през скапания си живот, дори да речем, че е разбрал, че блефирам, не би дръзнал да се опита да го покаже. Държим го здраво, вързали сме му и ръцете, и краката. Хайдела, трябва вече да е махнал хората си. Двамата заедно изтичаха до шосето и спряха пред Янчи. Той лежеше по гръб, неподвижен, с затворени очи. Крайниците му бяха отпуснати безпомощно, но дишаше дълбоко и равномерно. Нямаше нужда да се търси къде е ударен. От дългата рана, която се простираше назад от слепоочието до към ухото, бликаше алена кръв, която изпъкваше на белокосата му глава. Графа се наведе, огледа внимателно раната, после се изправи. Никой не може да очаква Янчи да загине така лесно. Широката усмивка върху лицето на графа беше предизвикана от облегчението, което изпита. Раната е плитка, може да има и сътресение, но не мисля, че костта е засегната. Ще се почувства съвсем добре след някой и друг час. Хайде да го вдигнем и да го пренесем. Аз ще го пренеса, обади се Шандор, който току-що се бе появил иззад дърветата. Наведе се, пое Янчи и го вдигна с лекота, както се носи малко дете. Зле ли е ранен? Да благодарим на Бога, Шандор. Раната е лека, куршумът само го е парнал. Блестяща работа свърши ти на моста. Пренеси го отзад в камионетката и го настани удобно. Казак, вземи клещи, качвай се на телефонния стълб и чакай, докато ти дам знак. Господин Рейнолдс, ако обичаш запали мотора, може да е изстинал. Графа се засмя леко. В слушалката се чуваше нетърпеливото дишане на Хидас на отсрещния край. Твоето време още не е дошло, полковник Хидас, Янчи е ранен зле, ударен е в главата, но ще оживее. Сега слушай внимателно. Съвсем очевидно е, че на теб не може да се вярва. Затова нямам намерение да се излагам на нови опасности, не можем и нямаме намерение да направим замяната тук, няма никакви гаранции, че ще спазиш думата си. Няма да ти създам нови възможности да проявяваш коварството си. Тръгни направо през полето на около половин километър от там, където си. Ще ти е трудно да вървиш направо по снега, но ти имаш хора, не си сам, а ние ще имаме време да се подготвим. Ще стигнеш до дъсчен мост, който ще те отведе на пътя. Тръгваш направо по него и ще стигнеш до един брод на реката, ясно ли е? Разбрах, част от увереността се бе върнала в гласа на Хидас. Ще бъдем там, колкото се може по-скоро. Ще бъдете там точно след един час, считано от тази минута, не по-късно. Нямам никакво намерение да ти подарявам време, та да изпратиш подкрепления и да пресечеш пътищата за бягство на запад. Впрочем, не губи ценно време като се опитваш да търсиш помощ и подкрепления чрез този телефон. Ще изрежа жиците тук и след това ще ги изрежа на около 5 км северно от тук. Но за един час. В гласа на Хидас отново се бе върнала неувереността. Да се пресече това поле, отрупано с такъв дълбок сняг, а и кой знае в какво състояние е този страничен път до реката. Все пак, ако не успеем за един час, тогава не ще ни намерите. Графа окачи слушалката, направи знак на казака да среже жиците, надникна в задната част на камионетката да види дали Янчи е настанен удобно, след това побърза да заобиколи и зае мястото си в кабината. Рейнолдс беше запалил мотора и като видя графа се отмести, за да освободи мястото зад вулана. Бяха необходими само няколко секунди да се измъкнат от гората на главния път и да поемат на северо-исток, където здрачът бе започнал да докосва покритите с сняг хълмове под тъмното уловно небе. Тъмнината беше започнала да се сгъстява, а снегът отново бе завалял силно, беше тежък, мокър сняг. Всичко обещаваше, че ще продължи да вали още дълго.
Когато стигнаха отклонението към реката, графа зави с камионетката по неравния, тесен, затрупан с снежни преспи път. Измина така няколко стотин ярда и спряха до някаква малка, изоставена, каменна кариера. Рейнолд се отърси от мислите и мечтите, на които се бе отдал, и погледна графа стреснато и изненадано. Къщата на лодкара. Стигнахме ли реката? Да, още около 300-400 метра от тук и ще сме на мястото, където е бродът. Не бива да оставим камионетката и така, направо пред очите на Хидас, когато пристигне от другата страна, то ще е повече от предизвикателство. Рейнолд скимна и не каза нищо. Той бе мълчал почти през цялото време, откакто бяха напуснали къщата на Янчи, седял бе тихо и по време на пътуването. И с Шандор бе разменил едва няколко думи, когато му помагаше да заредят взрива под моста. Чувстваше се смутен, разкъсваха го противоречиви мисли и чувства. Беше обзет от мъчително напрежение и безпокойство, пред което всичко преживяно от него досега бледнееше. Най-ужасно от всичко бе, че старият Дженингс беше станал разговорлив, с приповдигнато, весело настроение, какъвто Рейнолдс не бе го виждал досега. Опитваше се, доколкото може, да повдигне отпадналия дух на останалите. Рейнолдс подозираше, без да има основание за това, че старият професор знае, независимо от уверенията на графа, че отива към явна смърт. Беше нетърпимо, беше немислимо такъв изискан и мил възрастен човек да бъде оставен да умре по този начин. Но ако не направеха нещо, беше повече от сигурно, че пък Юлия щеше да умре. Рейнолд седеше безмълвен в сгъстяващия се мрак, с стиснати юмруци, но някъде в далечно ъгълче на съзнанието си чувстваше, без явно да го признава, какво трябва да е неговото собствено решение. Това щеше да даде отговор на всичките въпроси, които сега го измъчваха. Шандор, как е Янчи? Попита графа като леко отвори прозорчето за наблюдение към задната част на камионетката. Малко е неспокоен, каза Шандор с плътния си благ глас, сам се ругае. Превъзходно, явно главата му издържа повече от един куршум, засмя се добродушно графа, после продължи. Не можем да го оставим тук, доста студено е, не искам като дойде на себе си да не знае къде се намира и къде сме ние. Ами тогава аз ще го пренеса в къщата. 5-6 минути по-късно те стигнаха къщата на лодкаря, малка, бяла, каменна постройка между пътя и стръмния бряг на реката. На това място тя беше широка около 40 стъпки и се влачеше мързеливо. Дори в тъмнината личеше, че точно на това място тя е и доста дълбока. Като оставиха другите при вратата на къщата, обърната към реката, графа и Рейнолд слязоха по стъпалата чак до чакъла на самия речен бряг. Лодката беше дълга около 12 фута, без мотор и без гребла. Единственото средство за придвижване се състоеше от здраво въже, завързано за железни стълбове на двата бряга. Въжето беше прекарано през закрепени макари в двата края на лодката. Пътниците прекосяваха реката от единия до другия и край като се издъртваха по въжето. Такъв начин за преминаване Рейнолдс не бе виждал никога, но трябваше да признае, че за обикновени хора и жени, които не разбират от лодки, това беше удобна и безопасна система. Графа сякаш отгадна мислите му. Задоволително, господин Рейнолдс, много задоволително средство, за нула време си от другата страна на реката. Виждаш ли отсреща? Той посочи към противоположния бряг, където в мрака се мрежелееше горска ивица, извита като полумесец. Тя ограждаше гладко равнинно пространство, затрупано с сняг. Пресичаше го само пътят, който водеше до брега. Това място е създадено сякаш да обезкуражи нашия добър приятел полковник Хидас. Не се съмнявам, че в този момент се забавлява от приятната гледка да вижда как хората му се спотайват около брега на реката с оръжие в ръка. Трудно ще е, казвам го със скромност, някой да избере по-удобно място за смяна. Хайде да се обадим на лодкара, който ще трябва да се наслади на една неочаквана и нежелана разходка. Лодкарят пазач отвори вратата веднага, преди още графа да вдигне ръка да почука. Той загледа първо островърхата униформена шапка на графа и облиза изсъхналите си устни. В Унгария не беше необходимо да имаш нечиста съвест, за да се разтрепериш от полицията. Сам ли си в къщата? Попита графа. Да, да, сам съм. Какво? Какво има, другарю? Направи усилия да се съвземе и продължи. Нищо не съм направил, другарю, нищо. Така казват всички, каза графа с смразяващ глас.
Хайде, върви да си вземеш шапката и палтото и се връщай веднага. Бедният човек разтреперен се върна обратно. Беше нахлупил кожена шапка на главата си. Направи опит да каже нещо, но графа вдигна ръка и го пресече. Слушай внимателно, налага се да използваме къщата ти за съвсем кратко време. За какво ще я използваме, това съвсем не те засяга. Не се интересуваме и от теб. Графа посочи пътя, който водеше на юг. Тръгвай, другарю, незабавно и не се връщай по-рано от час. До тогава ще сме си отишли. Човекът гледаше стреснато и недоверчиво, оглеждаше се наоколо, за да види дали това не беше клопка. Като разбра, че нищо не го заплашва, без да каже дума, заобиколи къщата и пое по пътя. След половин минута тежките му стъпки заглъхнаха. Да изплашиш до смърт някой човечец става нещо като развлечение. С времето ми е все по-неприятно да го правя, промърмори графа, трябва вече да сложа край на това. Шандор, ако обичаш внеси Янчи вътре. Графа ги поведе през малкото холче в стаята на пазача. Спря на прага, задържа дъха си, след това се обърна. По-добре го остави тук, в холчето. В стаята е като в пещ. Той погледна Янчи, докато Шандор го нагласи удобно в ъгъла, като му подложи някакви възглавници, взети от стаята. Виж, вече отвори очи, но все още е като замаян. Стой при него, Шандор. Остави го сам да се свести, ще се оправи. Какво има, момчето ми? Графа повдигна вежди, когато казака се втурна в холчето. Нещо си развълнуван. Полковник Хидаси хората му, задъхано изстреля казака. Пристигнаха заедно с двете камионетки. Появиха се и стигнаха до брега, малко по-нататък. Цяло събитие. Графа извади една от любимите си руски цигари, запали я и метна угасената клечка през прага на отворената врата. Забележително точни са, хайде да вървим да прекараме остатъка от деня с тях.